Арчибалд Кронин, Зелени години, първа част, първа глава. Хванал здраво мамината ръка, аз напуснах мрачните сводове на гарата и навлязох в светлите улици на непознатия град. Склоних да се доверя на тази мама, която до днес не бях виждал, и нейното уморено, угрижено лице с посърнали очи никак не приличаше на лицето на моята майка. И въпреки че ми купи от автомата шоколадов сладолед на клечка, не успя да ми внуши обич. По време на бавното ни пътуване от Уинтън, седнала в третокласното купе срещу мен в износена сива рокля, забодена с голяма брошка от светло-червен кварц, с тънка яка и провиснала над ушите широкопола шапка, тя се взираше през прозореца, наклонила глава в страни, а устните й мърдаха, сякаш разговаряше сама с себе си, безмълвно, но оживено, и от време на време докосваше края на окото си с кърпичката, като да прогони някоя муха. Сега, когато слязохме от влака, тя се опита да оправи настроението си. Усмихна се и стисна ръката ми. Ти си истински мъж, ето, не плачеш. Как мислиш, ще можеш ли да вървиш пеш до вкъщи? Не е много далече. С силното желание да й угодя, аз отговорих, че ще мога. И така, ние не взехме единствения файтон пред гарата, а се спуснахме пеша по Хай Стрийт. Мама се опитваше да привлече вниманието ми към забележителностите на града, по край които минавахме. Тротуарът под краката ми продължаваше ту да се издига, ту да се спуска надолу. Грохотът на вълните в Ирландския канал още бучеше в главата ми. Чувствах ушите си заглъхнали от дрънкането на витлото на Вайпър. Пред една красива сграда с лъскави гранитни колони, разположена навътре от улицата зад две железни оръдия и един флагшток, чух мама да казва с лека гордост. Това е Ливънфордската община, Робърт. Мистър Леки. Татко. Работи там, завежда здравния отдел. Татко. Помислих си зашеметен, мъжът на мама. Бащата на моята майка. Вече влачех краката си, а мама ме гледаше угрижено. Много лошо, че днес няма трамвай, каза тя. Бях далеч по-уморен, отколкото си мислех. И доста уплашен. Септемврийският следобед безжалостно осветяваше града, пълен с кълдърми и всякакъв шум, който съвсем не успокояваше както познатото постоянно бучене на колите, профучаващи пред отворения прозорец на дома ни на Феникс Терас. Откъм корабостроителницата се носеше силното тракане на чукове, а откъм завода за котли, който мама ми показа с напукания си, покрит с ръкавица пръст, се издигаха ужасни струи пламъци и пара. На улицата подменяха трамвайните линии. Подлите леки вихрушки хвърляха праха във възпалените ми очи и отново започнах да кашлям. След малко обаче шумът и бъркотията останаха зад нас. Прекосихме един открит общински парк с езеро и кръгла естрада за оркестър, навлязохме в тихо предградие, което приличаше на част от малко селце, уютно разположено зад горист хълм. Тук имаше и дървета, и зелени поля, няколко старомодни магазинчета и къщички, една ковачница, отвън с корита за поене на коне и педантични вили с боядисани железни огради, кокетни цветни лехи и внушителни надписи от рода на Халънсвили Гленелк, изписани с златисти букви върху цветните стъклени прозорчета над входните врати. Най-после, на половината път по Драмбък Роуд, спряхме пред висока къща-близнак, построена от сив пясъчник. На прозорците висяха жълти дентелени пердета, а над вратата надпис «Луамандвю». Това беше най-незабележимата къща на тихата улица, само около вратите и прозорците имаше зиден камък и малко неугледния и вид се компенсираше от предната градинка, изумително пламтяща от жълти хризантеми. Ето че дойдохме, Робърт, мисис Леки се обърна към мен със същия загрижен и радушен тон, подсилен от чувството, че вече сме пристигнали. В ясен ден се открива красив изглед към Бен. Хубаво е при нас, пък е и близо до Драмбък. Ливънфорд е стар, задимен град, но има чудесни околности. Избърши си очите, така, милото ми дете, сега влизай. Хвърляйки бисквити на чайките, бях загубил носната си кърпа. Послушно свих по край къщата, сърцето ми отново силно туптеше от страх пред неизвестното. В ушите ми още звучаха майчинските, но не на място изречени думи на дъблинската ни съседка мисис Чапман, когато ме целуваше за сбогом онази сутрин на Уинтънското пристанище, преди да ме предаде на мама, горкичкият, какво ли ще стане с теб? Мама се спря пред вратата на задния двор, един младеж на около 19 години работеше, коленичил над току-що прекопана леха. Щом се приближихме, той се надигна без да изпуска лопатата от ръцете си.
Имаше съсредоточен и флегматичен вид и това чувство се подсилваше от бледото му лице, гъстата черна коса и големите дебели очила, които подчертаваха късогледите му очи. Пак стая работа, Мърдок. Възкликна мама с нежен упрек. После, като ме поведе напред, каза, това е Робърт. Мърдок продължи да ме гледа безизразно, застанал като в рамка сред грижливо подрязаните зелени площи с железни пръти по ъглите, на които бяха прикрепени телове за простиране. От едната страна леха от ревен, а от другата – алпинеум от шуплеста сива лава с разстлана по него пепел против голите охлюви. Накрая с голяма тържественост той рече. Да, да, значи това е той. Най-после. Мама кимна, тревога и тъга отново докоснаха очите й. След миг, почти с театрален жест, Мърдок ми подаде голямата си, изпоцапана и лепкава от пръста ръка. Радвам се да се запозная с теб, Робърт. Можеш да разчиташ на мен, и сериозен обърна големите лещи на очилата си към мама. Ето, тези димитровчета ми дадоха от разсадника, мамо. Нищо не ми взеха за тях. Добре, скъпи, каза тя и се обърна, само гледай да се измиеш преди да си е дошъл татко. Знаеш как ще се ядоса, ако те завари така. Вече свършвам. Идвам след минутка. Готвейки се отново да коленичи, Мърдок продължи да успокоява мама, докато тя ме въведе през вратата. Сложих да се варят картофи, мамо. През помещението за миене на съдове минахме към кухнята, подредена като всеки дневна с неудобни гравирани мебели от махагон и лъскави тапети на купчета, в които се отразяваше бясното кантене на часовника с махало. Мама ми каза да седна и да си почина, а тя махна дългите игли от шапката си и ги задържа в уста докато нагъне вуала. После го забоде към шапката, а нея заедно с пълтото закачи в нишата зад завесата, облече синия пенюар, който висеше зад вратата, и започна с по-голяма увереност да снове напред-назад по изтъркания кафяв линолеум, от време на време ми отправяше нежни, окуражителни погледи, а аз седях неподвижен и притихнал на края на покрития с росер стол до печката в тази чужда къща. Ще ядем вечерта, мило дете. Нали разбираш, нямаше ме досега. Гледай татко да не те види разплакан, когато се върне. И за него това е голяма мъка. А той има много грижи, заема такъв отговорен пост в града. И Кейт, другата ми дъщеря, всеки момент ще си дойде. Тя е учителка. Може би майка ти ти е казвала. Тъй като при тези думи устната ми потрепера, тя продължи бързо. Да, знам, че дори голямо момче като теб може да се обърка, ако трябва да види за пръв път роднините на майка си. Но това не е всичко. Въпреки своята огриженост, тя се опитваше да ме накара да се усмихна. Адам, най-големият ми син, се оправя чудесно в застрахователния бизнес в Уинтън. Той не живее с нас, но се отбива, когато успее. И още, майката на татко. Сега тя не е тук, гостува на някакви приятели. Но прекарва половината от годината при нас. И накрая, моят баща живее тук постоянно. Той е прадядо Тигай. Главата ми вече се въртеше от тая бъркотия непознати роднини, а тя отново си позволи да се усмихне леко. Искам да ти кажа, че не всяко момче има прадядо. Това е голяма чест. Можеш да го наричаш просто дядо, така, за по-кратко. Сега ще му приготвя подноса, а ти му го отнеси горе. Хем ще му се представиш, хем и на мен ще помогнеш. Освен че слагаше масата за петима, тя с опитна рука приготвяше и един олющен японски поднос с овална форма и роза нарисувана по средата, поставяйки върху него порцеланова чаша на ивици пълна с чай, чиния с конфитюр, сирене и трифили и хляб. Гледах я, чудех се и с малко дрезгав глас попитах. Дядо не се ли храни долу? Мама изглеждаше леко смутена. Не мило дете, той яде в стаята си, тя вдигна подноса и ми го подаде. Ще се оправиш ли? Направо, до последния етаж. Внимавай да не паднеш. С поднос в ръце, аз неуверено се заискачвах по непознатите стълби, объркан пред стръмните стъпала и излъсканата му шамена пътека. Високият тавански прозорец пропускаше само частица от светлината на превалящия следобед. На площадката на втория етаж срещу вградения бойлер бутнах първата от двете врати. Беше заключена. Другата обаче се отвори при неувереното ми бутане. Влязох в непознатата интересна и ужасно разхвърлена стая. Високият железен креват въгъла с шарени органи и изкривени топки още не беше оправен, мечата кожа пред камината бе събрана, кърпата висеше захвърлена на изцапания махагонов умивалник. Погледът ми се спря на черния мраморен часовник,
какъвто човек може да получи само като подарък и никога не би си купил сам, легнал на една страна върху разхвърлената полица на камината и всичките му части бяха извадени навън. Почувствах странния дъх на тютюнев дим, престояло ядене и смесица от сложни, объркани миризми, които определяха аромата на една отдавна обитавана стая. С скъсани зелени чехли и раздърпан груб домашен халат, прадядо ми беше потънал дълбоко в тежките развалини на покритото с росер кресло край старата камина и равномерно движеше писалката по дълъг, дебел лист хартия, поставен заедно с оригиналния документ, от който преписваше, пред него на ниската масичка с жълто-зелена покривка. От едната му страна стоеше громадна колекция бастуни, от другата – кутия с хартия за палене на лула и дълга редица лули с метални чибуци напълнени и готови за употреба. Той беше грамаден мъж, на ръст доста по-висок от средния, навярно около 70 годишен, с розов тен на лицето и гривеста, все още леко червеникава коса, която красиво се спускаше за дяката му. Всъщност, косата му е била червена и сега е загубила малко от яркостта си, но без още да е побеляла е придобила удивителен оттенък, златист при определена светлина. Същият оттенък имаха и брадата, и воинствено извитите му мустаци. Въпреки че бялото на очите му беше цялото в жълти точици, зениците оставаха ясни, проницателни, сини, но не като посърналите сини очи на мама, а живи, поразително сини, сини като незабравки, много обаятелни и веднага правят впечатление. Но най-забележителната му черта беше носът, голям нос, голям, червени камбест. Гледах го с благоговение и ми мина през ума, че мога да го сравня само с огромна зряла ягода, същия на цвят и дори усеян с същите дребни дубчици, съвсем като дубчиците за семките на този вкусен плод. Той се налагаше на цялото му лице. Никога, никога до сега не съм виждал такъв странен нос. Сега дядо спря да пише, сложи писалката си за духото и бавно се обърна да ме поздрави. При това движение с чупените пружини на стола, въпреки напъханата амбалажна хартия между тях, мелодично изскърцаха като въведение към драмата на нашето запознанство. Мълчахме, гледахме се един друг и забравил моментното очарование на носа му, пламнах цял при мисълта каква жалка картина представлявам, застанал там в черния си костюм, купен от магазина за конфекция, с един провиснал чорап, развързани обувки, с бледо, изцапано от сълзите лице и тази моя неизбежно червена коса. Все още без да продума, той бутна листовете на страна, с неспокоен, но енергичен жест, посочи към очистеното място на масата и аз сложих там подноса. Почти без да отмести поглед от мен, той бързо и с безкрайно безразличие започна да яде, като вземаше безразборно и сирене, и конфитюр, мачкаше хляба, топеше корите в чая, а после го изпина един дъх. Избърса бакенбардите си с длан, инстинктивно протегна ръка и сякаш яденето е просто встъпление към тютюна или към нещо още по-приятно, запали лула. Значи ти си Робърт Шанън, гласът му звучеше сдържано, но дружелюбно. Да, дядо. Отговорът ми прозвуча неестествено, като че ли се оправдавах, но помнех напътствията да пропусна сричката пра. Добре ли пътува? Да, дядо. Ех, хубави кораби са това Адъри Вайпър. Виждал съм ги на котва, когато бях в армията. Адъри има бяла лента на долния стрингер. По това се и различават. Играеш ли дама? Не, дядо. Той кимна насърчително, но все още с известно снисхождение. Много скоро ще се научиш, моето момче, ако останеш да живееш тук. Разбрах, че ще останеш. Да, дядо. Мисис Чапман каза, че няма къде другаде да отида. Обля ме гореща вълна на отчаяние и самосъжаление. Изведнъж почувствах див купнеж за неговото съчувствие, непоносимо желание да му разкрия душата си, ужасното положение, в което се намирах. Знаеше ли той, че баща ми умря от туберкулоза, наследствена болест, която като призрак беше отнесла преди него в гроба двете му сестри. Зарази и с ужасна бързина погуби майка ми и се говореше, че подло е оставила отпечатъки върху мен. Но дядо пусна замислен няколко кълбадин, продължи внимателно да ме оглежда, изкривил иронично устни и смени темата. На 8 години си, нали? Почти, дядо. Искаше ми се да изглеждам колкото може по-малък, но дядо беше непреклонен. На тази възраст всяко момче трябва да може само да се оправя. Въпреки че, да ти призная, не си пораснал много. Обичаш ли да се разхождаш? Никога не съм опитвал по-много, дядо.
Когато ходихме в Портлъж за ваканцията, вървяхме пеш до Giant Causeway, но навръщане взехме теснолинейката. Това е то. Е, ще се поразходим няколко пъти заедно, ти и аз, и ще видиш как хубаво ще ни подейства шотландският въздух. Той замълча и за пръв път заговори за себе си. Радвам се, че имаш моята коса. Пламъкът на Гал. И майката ти, бедната, имаше такава коса. Не можех повече да задържам топлината, която напираше отвътре, почти по навик избухнах в сълзи. От погребението на майка ми у мен се пораждаше този рефлекс, подхранван от съчувствието, което винаги извикваше. Но сега не получих нито сърдечните милувки на мисис Чапман, нито дъхащите на Емфие съболезнования, с които щедро ме обсипваше отец Шанли от църквата Свети Доминик. Скоро съзнанието, че прадядо ми не одобрява сълзите, ме накара да се смутя до болка. Опитах се да спра, задавих се и започнах да кашлям. Кашлях, докато ме прободе, та трябваше да се хвана за гърдите. Това беше най-силната ми кашлица, съперничеше дори на най-жестоките пристъпи на татко. Откровено казано, аз даже се гордеех с нея, и когато кашлицата спря, погледнах дядо в очакване. Но той не започна да ме утешава, не изрече нито дума. Просто извади от джоба на сакото си една тенекиена кутия, отвори капака и избра отвътре един голям плосък ментов бонбон. Помислих, че ще ми го предложи, но за моя изненада и огорчение той спокойно го сложи в устата си. После сурово обяви. Ако има нещо, което не мога да понасям, то е дете да ми реве. Робърт, изглежда торбичката с сълзите ти е много близо до очите. Трябва да се стегнеш, момче. Той махна писалката от ухото си и изпъчи гърди. В живота трябваше да преодолявам много трудности. Мислиш ли, че щях да успея, ако се бях огънал пред тях? Струва ми се, дядо се готвеше да се впусне в задълбочена и високопарна реч, но в този момент се чу звънеца от долния етаж. Той прекъсна, според мен разочарован, и ми направи знак с лулата си, че трябва да напусна стаята и да сляза долу. Старецът поднови писането, а аз взех празния поднос и се помъкнах засрамен към вратата. Втора глава. Мистер Леки, Кейт и Мърдок вече си бяха дошли и заедно с мама ме чакаха долу, в кухнята. Тишината, сковала изведнъж стаята, показа, че съм бил предмет на разговора им. Като повечето сами деца в семейството, бях болезнено срамежлив и сегашното ми положение подсилваше още повече това чувство. И досещайки се объркан какво дълбоко отчуждение е съществувало между моята майка и този татко, когато след известна пауза той, накуцвайки, пристъпи към мен, взе ръката ми, подържа я, а след миг се наведе и ме целуна по челото, аз се свих замаян. Радвам се да се запознаем, Робърт. Много съжалявам, че не сме се виждали по-рано. Гласът му не беше сърдит, както смътно се опасявах, а унил и сподавен. Казах си, че не трябва да плача, но когато и Кейт се наведе и неумело, но от душа ме целуна, трудно се сдържах. Сега да седнем. Мама ме заведе до моето място и отново надяна маската на добро настроение. Почти 6:30 е. Сигурно си прегладнял, сине. Седнахме. От централното място на масата татко наведе очи и занарежда молитвата, дълга, странна молитва, каквато никога преди това не бях чувал. Пък не се и прекръсти. Започна да реже пред себе си горещото осолено говеждо в голяма овална чиния. На другия край на масата мама сипваше картофи и зеле. Ето на теб, каза татко с такъв вид, сякаш на мен даваше някое хубаво парче. Движенията му бяха точни и отмерени. Беше нисък, доста незначителен 47 годишен мъж с тясно бледо лице и малки очи. Тъмните му мустаци бяха дълги и штръкнали, а косата бе сресена на темето така, че да прикрие плешивостта му. В изражението му се четеше едва уловимия отпечатък на примирието, нещо, което може да се види върху лицата на хора, съзнателни и трудолюбиви, но не получили признание или по тяхно мнение недостатъчно възнаградени от живота. Носеше ниска колосена яка, черна връзка и неочакван за него, но интересен двореден костюм от син шевиот с метални копчета. На шкафа зад него лежеше униформена шапка с лъскава козирка като на морските офицери. Яши зелето с месото, Робърт. Той се наведе и ме потупа по рамото. Много е хранително. Разбрах, че под всички тези погледи ще ми е трудно да се справя с странните ноши вилица с кокалени дръжки, плъзгави и доста по-дълги от моите преди. Пък и не обичах зеле, а малкото парче месо беше ужасно солено и жилаво.
Моят баща с характерния за него весел маниер настояваше на масата ни в Феникс Кресънт да се появява само най-доброто и често се връщаше от работа с някои супер деликатеси, като желе от глава или стриди. Бях наистина съвсем разглезено дете, толкова капризно и придирчиво в яденето, че често през последните 6 месеца, за да изям парчето пиле, майка ми ме подкупваше с монета от 6 пенса или с целувка. Но сега чувствах, че не трябва да разочаровам татко и с усилие преглъщах безвкусните зеленчуци. Вниманието ми очевидно беше отклонено в яденето. Татко погледна мама на другия край на масата и предпазливо, но с безпокойство се върна към прекъснатия разговор. Нищо ли не поиска мисис Чапман? Не, отговори тихо мама, въпреки че трябва да се е охарчила за билетите и какво ли не още. Има вид на добра, сърдечна жена. Татко леко въздъхна. Добре, че на света са останали още свестни хора. Трябваше ли да наемате файтон? Не, нямаше много нещо за носене. Повечето дрехи са му омалели. Пък изглежда и ония нехранима и ковци са отмъкнали всичко. Сякаш някакъв вътрешен спазъм обхвана татко, той вторачи поглед в нещо мъчително и промърмори. Прахосничество едно след друго. Не се очудвам, ако нищо не е останало. О, татко, при толкова много болести. Но без капчица здрав разум. Защо не са се застраховали? Една нормална полица и всичко щеше да е наред. Безизразният му поглед се спря върху мен и аз, още по-отмалял, с мъка се опитах да изпразня чинията си. Ти си юнак, Робърт. В тази къща нищо не се хвърля. На масата срещу мен седеше Кейт и мрачно гледаше здрача зад прозореца, сякаш за нея разговорът беше съвсем безинтересен. По едно време тя ми се усмихна окуражително. Чудех се, Кейт бе на 21 година, само 3 години по-млада от майка ми, а колко малко приличаше на нея. Моята майка беше хубава, а тя изглеждаше грозна, с безцветни очи, изпъкнали скули и суха, напукана румена кожа. Безцветната й коса сякаш бе уловила средното положение между червения цвят на гал и черния на леки. Ти сигурно ходиш на училище? Попита Кейт. Да, пламнах цял, просто защото ми заприказваха, големи усилия се изискваха от мен, за да говоря. В Кресънт в училището на мис Барди. Кейт кимна с разбиране. Харесваше ли ти там? Да, много. Ако отговорим правилно по катехизис или по общообразователните предмети, мис Барди ни дава бонбонени дръжета от кутията в долапа. Тук, в Ливънфорд имаме хубаво училище. Мисля, че ще ти хареса. Татко се изкашля. Смятам, че началното училище на Джон Стрит. При теб, Кейт. Ще е напълно подходящо. Кейт отмести погледа си от прозореца и го вторачи право към татко, настойчиво, почти враждебно. Знаеш, че училището на Джон Стрит е малко и мизерно. Той трябва да учи в академичното училище като всички нас. Човек в твоето положение не може да постъпи другояче. Е, наведе очи татко, може би. Но от следващия срок. Сега е 14 октомври, нали? Поизпитай го малко и виж за кой клас е. Кейт решително тръсна глава. Сега той е уморен до смърт и трябва да ляга. При кого ще спи? Дрямката все по-силно ме завладяваше, но при тези думи аз се сепнах, запремигвах към мама, а тя в това време размишляваше, сякаш другите трудности бяха попречили да обмисли този въпрос по-рано. Много е голям да спи при теб, Кейт. А твоето легло е тясно, Мърдок. Освен това често учиш до късно. Защо да не го сложим в бабината стая, татко? Искам да кажа, докато я няма. Татко отхвърли предложението, като поклати отрицателно глава. Тя плаща за стаята си добре. Не можем да се вмъкнем без нейно съгласие. А и скоро ще се върне. До сега Мърдок бе мълчал. Ядеше флегматично, внимателно оглеждаше храната си отблизо, проучваше като детектив всяко парче хляб и от време на време вдигаше разтворения до чинията му учебник и го държеше толкова близо до лицето си, сякаш искаше да го помирише. Сега той вдигна глава с делови вид. Нека спи при дядо. Въпросът е ясен. Татко направи знак, че е съгласен, но при споменаването на дядо, лицето му помръкна. Беше решено. Макар да бях полузаспал, сърцето ми се сви от ужас при тази нова перспектива, тази нова брънка във веригата от нещастия, която ме свързваше с странната и страшна личност горе. Но се страхувах да протестирам и бях толкова уморен, че очите ми се затваряха. Тогава Кейт бутна стола си назад. Хайде, скъпи.
Топла ли е водата, мамо? Да, но трябва да ми е мичиниите. Не източвай много. В тясната баня Кейт ми помогна да се съблека. Лицето и странно пламна при вида на голото ми тяло. На дъното на вградената вана, пожълтяла от употреба и неравна от повторното емайлиране, имаше само 6 инча хладка вода. Тя се наведе и започна да ме мие с гъбата и твърдия жълт сапун. Главата ми клюмаше, очите ми вече не можеха да плачат от умора. Стоях послушно, тя ме бършеше, после облякох всеки дневната си риза. Резето на банята штракна. Качихме се горе. Там, на площадката, изскочил от мъглата изпод вълните след клатушкането на парахода и бученето в тунелите, протегнал ръка да ме поеме, стоеше дядо. Трета глава. Трудно се спеше при дядо. Хъркаше силно, мяташе се по неравния, натъпкан с дребдюшек и ме притискаше към стената. Въпреки това спах здраво, но на разсъмване ми се присъни лош сън. Видях баща си с дълга бяла нощна риза да издишва зеления си чай през инхалатора, онзи малък месингов апарат с червени гумени тръбички, който му бе препоръчал един негов колега, след като останалите лекарства вече не помагаха. От време на време баща ми спираше, кафявите му очи гледаха закачливо, смееше се и се шегуваше с майка ми, а тя седеше и го наблюдаваше, неспокойно стиснала ръце. После влезе лекарят, възрастен човек с мрачно, намръщено лице. След миг се разнесе гръм и огромен черен кон с развети черни пера по главата се втурна в стаята. Скрих лицето си от мъка и ужас, а майка и татко го възседнаха и се отдалечиха в галоп. Отворих очи цял в пот, чувствувах туптенето на сърцето си в гърлото и видях утринното слънце да залива стаята. До прозореца, почти облечен, стоеше дядо и вдигаше скърцащите штори. Събудих ли те? Обърна се той към мен. Денят днес е чудесен и отдавна е време да ставаш. Станах и започнах да навличам дрехите си, а той ми обясни, че Кейт вече е тръгнала за училище и Мърдок е отишъл да хване влака за колежа Шериф Уинтън, където се подготвя за някаква държавна служба в пощите. Щом татко излезе на работа, теренът ще се очисти и ние ще слезем долу. Малко се изненадах, когато дядо ми съобщи, че въпреки хубавата си униформа, татко е само участъков санитарен инспектор. Голямата му амбиция била да стане управител във водохранилището, а сегашната му служба, тук дядо се усмихна двусмислено, бе да следи дали всички поддържат в ред буклукчийските кофи и клозетите. Почти в същото време чухме хлопването на входната врата и мама ни извика долу. Как я карате двамата? Тя ни поздрави с лека съучастническа усмивка на неспокойното си лице, сякаш виждаше пред себе си ученици, готови за какви ли не лудори. Отлично, Хана, благодаря, отговори дядо учтиво и седна на татковия стол с дървените облегалки на централното място на масата. Скоро разбрах, че той се храни извън стаята си само сутринна закуска, затова и отдава голямо значение. Печката гореше и в кухнята бе много уютно. На мястото на Мърдок имаше 15 трохи. И тримата се чувствувахме близки. Мама сипа в чашите какао от кутията и наля вода от големия чайник с черен похлупак. Чудя се, тате, каза тя, ще вземеш ли Робърт със себе си тази сутрин? Разбира се, Хана, любезно, но сдържано отговори дядо. Знам, че ще ми помогнеш с каквото можеш, говореше тя, сякаш това се отнасяше за някой друг, а не за мен. В началото може да е малко трудно. Теце. Дядо вдигна чашата с две ръце към устата си. Защо предварително да отстъпваме пред трудностите, момичето ми? Мама продължи да го гледа с оная тъжна, едва уловима усмивка. По този особен израз и по лекото поклащане на главата разбрах колко много го обича. Привършихме закуската, тя излезе за малко и се върна с бастуна му, твърдата квадратна шапка и документите, които го видях да преписва вчера. Тя внимателно изчетка старата износена шапка, после стегна по-здраво документите с тънкия червен шрифт. Това не е работа за тебе, татко, с твоите способности. Но ти знаеш колко ни помагаш с това. Дядо се усмихна неопределено, стана от масата и важно сложи шапката си. Мама ни изпрати до вратата. Тук тя дойде съвсем близо до дядо и се загледа дълго, многозначително и неспокойно в сините му очи. После тихо каза. Обещаваш ми, нали, татко? Ех, Хана, каква неспокойна жена си. Той се усмихна снисходително, хвана ме за ръка и тръгнахме по пътя. Скоро стигнахме последната трамвайна спирка.
Там чакаше един червен трамвай, все още новост. По това време, кондукторът наместваше пръта и сред пукот от сини искри се опитваше да го свърже с горната жица. Дядо ме заведе до предната седелка на откритата горна платформа. Още по-силно стиснах ръката му, а той ми хвърли изкосо предразполагащ и пламенен поглед. Набрали скорост, ние се спуснахме по слабия наклон от тол, понесохме се бързо и уверено към Ливънфорд, а утринният полъх свистеше в ушите ни. Билети, моля. Моля, билети. Чух щракането на кондукторските клещи наблизо, дрънкането на монетите в чантата му, но дядо продължаваше да гледа напред, подпрял брада на бастуна. Вятърът развяваше косата му, беше изпаднал в транс и нито моят умоляващ поглед, нито подканата на кондуктора можеха да го извадят от него. Беше така погълнат от мислите си, така неподвижен, че кондукторът се спря нерешително. Тогава дядо, без да помръдне, придаде на неподвижната си поза такъв възмутен вид, като да каже и това ми било стар приятел, с когото си се споразумял тайно, и като връхна всичко така съучастнически и многообещаващо намигна, че човекът се ухили глупаво. Ти ли си, Денди? Каза той и след миг колебание бързо ни отмина. Бях потресен от този пример за дядовия престиж, но след малко разбрах, че се намираме на Хай Стрийт, срещу общината. Тук дядо с достоинство слезе и тръгна към ниската сграда с няколко външни стъпала и голяма метална табела с почти изтрита фирма, Дънкан МакКелър, адвокат. Прозорците от двете страни на вратата бяха наполовина закрити с някаква мрежа, на единия от тях се четяха избелели златисти букви – Ливънфордско строително дружество, а на другия – застрахователна компания Рок. Щом дядо влезе в кантората, напереността му отстъпи място на кристална кротост. Това обаче не му попречи да направи смешна гримаса, когато една непривлекателна жена с излъскани ръкавели подаде глава през прозорчето и строго каза, че мистер МакКелър е зает с кмета Блер и ние ще трябва да почакаме. Скоро разбрах, дядо не можеше да понася кисели жени и те го караха да прави тази гримаса. След около 5 минути вратата към стаята се отвори и един едър мъж с черна брада мина през чакалнята, слагайки шапката си. Внимателният му поглед ме смути. Изведнъж, намръщил се неодобрително на дядо, той застана пред нас. Това ли е момчето? Да, кмете, отвърна дядо. Кметът Блер отново внимателно ме заглежда като човек, който по-добре от мен самия знае историята ми. Явно си припомняше събитията, свързани с мен, случки, толкова ужасни и недостойни, че аз почувствах как краката ми треперят от срам. Още ли не си успял да се сприятелиш с някои момчета на твоята възраст? Запита той меко. Не, сър. Можете да си играете с моето момче, Гавин. Не е много по-голям от теб. Ела тия дни у дома. Съвсем близо е, на Драмбък Роуд. Наведох глава. Не можех да му кажа, че нямам никакво желание да играя с този непознат Гавин. Той постоя още малко, поглади нерешително брадичката си, после се поклони и излезе. Сега мистер МакКелър се освободи и можеше да ни обърне внимание. Вътрешният му кабинет, макар и старомодно подреден, беше наистина красив с махагоновото бюро, килима с червена шарка, в който краката потъваха, няколкото чаши над камината, а на бледо-зелените стени, рамки с портретите на важни личности. Седнал на въртящия се стол, мистер МакКелър говореше без да вдига глава. Оставили са те да чакаш, Денди? Свърши ли работата? Или някоя нещастница те е призовала в съда? Но като повдигна глава и ме забеляза, млъкна, сякаш му бях развалил шегата. Беше солиден, червендалест, около 50 годишен мъж, гладко избръснат, късо подстриган, облечен в тъмен костюм. Очите му бяха сухи и проницателни под рижите гъсти вежди, но в тях се криеше добродушие. Той взе документите от дядо, критично издаде напред алената си пълна долна устна и ги погледна. Добре пишеш, Денди, слава Богу. Бих желал всичките ти работи да вървят като тези дела по прехвърлянията. Дядо се засмя малко пресилено. Човек предполага, Бог разполага, адвокате. Благодаря за работата, която ми даваш. Тогава се пази от дявола. Мистер МакКелър отбеляза нещо в книгата пред себе си. Ще впиша парите заедно с останалите. Нашият приятел Еки, каза той иронично, ще получи чека в края на месеца. Виждам, че при вас е пристигнал нов човек. Той се облегна на стола и погледът му се спря върху мен, може би дори по-пронизващ, отколкото погледа на кмета.
После, допуснал сякаш нещо против убежденията си, подразбрал изглежда, че всъщност, като резултат от ужасната верига обстоятелства, преминали през съзнанието му, е очаквал пред него да застане някой страхлив, нещастен чудак, той измърмори. Момчето изглежда добро. Няма да ти създава неприятности, ако не се лъжа. След като помисли малко, той избра един шилинг от дребните пари в джоба си и го подаде през бюрото на дядо. Купи лимонада на малкия син на Билайл звезда, Денди. И тръгвай. Мис Глени ще ти даде друго дело. Адски бързам. Звезда Билайл, един от пропадналите ангели в поемата на Милтън Изгубеният рай. Б. Пехре. Дядо излезе от кантората в отлично настроение, издувайки гърди, сякаш поглъщаше свежия бриз. Слязохме по стълбите и той привлече вниманието ми към другата страна на улицата. Две бедни жени обикаляха по къщите с кошници и други плетени изделия. Едната, по-младата, здрава, мургава, с онази огнено-рижа коса, толкова често срещана сред скитащите шотландски цигани, носеше товара си на главата и докато вървеше, леко се полюляваше, а вдигнатите нагоре ръце подчертаваха твърдата и силна груд. Е, момче, възкликна дядо почти с благоговение, не е ли приятна такава гледка в един хубав, свеж есенен ден? Не разбрах какво искаше да каже, всъщност, двете загърнати в шалове циганки съвсем не ме интересуваха. Бях много отчаян от някои неясни намеци в адвокатската кантора, чувствувах повече от всякога, че съм заболен от някаква тайна. Не започнах да споря, а сбръчках чело и бавно тръгнах с дядо по обратния път. Защо всички тези хора толкова се интересуваха от мен? Какво ги караше да клатят глави, когато ме видеха? Истината, въпреки че не се досещах за нея, беше проста. В този малък, пропит от предразсъдъци шотландски град, всички смятаха, че майка ми, хубаво, ползуващо се с успех момиче, което можело да завърти главата на когото си поиска, се опозорило и се оженило за баща ми Оуен Шанън. Чужденец, срещнала го по време на ваканцията, човек от Дъблин всъщност, без никакви роднински връзки, заемал някаква незначителна длъжност в една фирма за износ на чай. Човек, чието единствени качества били хубавата външност и добрият характер, ако това изобщо може да се приеме за качества. Но съвсем не вземаха под внимание няколкото щастливи години след това. На смъртта му, последваната и скоро и от нейната, се гледаше като на справедливо възмездие, а на появата ми в дома на леки без средства за съществуване, като на някакво доказателство за присъдата на провидението. Дядо пое по общинския път, откъдето се виждаше езерото. След половин час, като сви неочаквано, той ни отведе до село Драмбък, точно когато сирените от останалия далеч зад нас завод приятно завиха за обяд. Покрай това село минахме вчера с мама. Хубаво място, разположено зад гористо възвишение и пресечено от рекичка, която течеше под два каменни моста. Минахме покрай магазинче, пълно с торбички с късметчета, захарни фигурки, пръчки от лакрица и стабелка на входа, Тоби Минс. Продажбата на цигари разрешена, после покрай отворената врата на една къщичка, където някакъв такач работеше на стана си. Отсреща на пътя видях как ковачът подковава бял кон. Приведен, с подкова в кожената престилка, а зад него тъмната наковалня светеше нажежена до червено и наоколо се носеше приятният мирис на горен рък. Дядо сякаш познаваше всички, дори амбулантния търговец на пушена треска и жената, която крещеше, Ревен, желе от Ревен, четвърт за пени. По улиците на селото хората най-сърдечно го поздравяваха и аз имах чувството, че той наистина е велик човек. Здравей, Садлър. Как си, Денди? Громадният червендалест мъж, застанал пориза на стъпалото на драмбъкския герб, толкова приятелски поздрави дядо, че той спря, бутна назад шапката си и обърса чело в доволно очакване. Да не забравим лимонадата ти, момче. Той влезе в герба, а аз седнах на топлото каменно стъпало към отворената странична врата и започнах да наблюдавам как белите пиленца лакомо и бързо като неканени гости, кълвяха пръснатото в мръсния двор зърно, усещах сънливото пладнешко спокойствие в селото и погледът на мис Минс, съдържателката на магазинчето, която надничаше зад зеленото стъкло на витрината. Тъмната и сянка, неясна и леко изкривена от стъклото на фигури, приличаше на малко морско чудовище, което плува в аквариум. След малко дядо ми донесе чаша лимонада. Тя щипеше езика и възбуждаше апетитно слюнката ми.
Гледах го как се връща на мястото си сред мъжете, събрани по обяд в хладната мрачна кръчма. Първо с едно единствено изкусно движение изпразни малка тумбеста чаша, после започна да говори много надменно и важно с останалите, като пиеше набавни глътки от голямата разпенена халба, плискаше и добавяше още към изпитата преди това по-силна златиста течност. В това време вниманието ми привлякоха виковете и търченето на две момиченца, които мятаха обръчи на селската поляна срещу кръчмата. Тъй като бях сам, а дядо очевидно много се заседя там, аз станах и леко, по обиколния път приближих края на поляната. Не обичах много непознатите момчета, но повечето от учениците на мис Барти бяха момичета и сред тях се чувствувах почти добре. Докато другарката й продължаваше да удря ожесточено обръча си надалеч, по-малката спря да бяга и седна на пейката. Беше приблизително моя възраст, носеше карирана вълнена полас през рамки и пееше си сама. Тя пееше, аз седнах дискретно на самия край на пейката и започнах да разглеждам една дръскотина на коляното си. Песента свърши и настъпи тишина. Тогава, както се и надявах, момичето се обърна към мен приятелски и с любопитство. Можеш ли да пееш? Тъжно поклатих глава. Не можех да изпея нито една нота правилно. Всъщност, единствената песен, която знаех, беше песента за красивата дама умряла в немилост. Татко се беше опитвал да ме научи на тази песен. И все пак това черноако момиченце с къдрава черна коса, опъната с полукръгъл гребен на бялото и чело, ми харесваше. Много исках разговорът ни да продължи. Желязно ли е колелото ти? Разбира се. Но защо го наричаш колело? Ние му казваме обръч. А пръчката, с която го караме, е клик. Засрамен от невежеството си, което така бързо разкри, че съм чужденец, погледнах другарката й. Сега тя търкаляше обръча си право към нас. Сестра ли ти е? Момичето се усмихна спокойно и добродушно. Луиза ми е братовчетка, от Артфилън. Аз се казвам Алисън Кит. Живеем с мама и там, и тя показа един внушителен покрив сред дърветата от другата страна на селото. Объркан от новата грешка и разбрал, че тя живее в такова превъзходно жилище, аз поздравих дотичалата при нас Луиза с предпазлива усмивка. Здравей, Луиза задържа обръча с голямо умение и задъхана ме погледна. Ти откъде се взе? Беше около 12 годишна, с дълга руса коса, която тръскаше назад с деспотична важност, та ми се прииска да блесна пред нея заради мен самия и заради Алисън. Пристигнах от Дъблин вчера. Дъблин ли? Всевишни Боже! Вмъкна тя с напевен глас. Та Дъблин е столицата на Ирландия. После замълча. Там ли си роден? Кимнах, почувствувал интереса в погледа й. Трябва да си ирландец тогава. Ирландец и шотландец, хвалех се аз. Но на Луиза това не направи никакво впечатление и тя ме изгледа с покровителствен вид. Не можеш да бъдеш две неща едновременно, съвсем е невъзможно. Звучи много странно. Сякаш внезапно я споходи някаква мисъл, тя се изправи и ме изгледа с пронизващата подозрителност на инквизитор. На каква църква ходиш? Засмях се високомерно, що за въпрос? В Свети Доминик, щях да кажа, когато изведнъж блясъкът, огънят в очите и пробуди у мен първичния инстинкт за защита. В най-обикновена църква, с голяма камбанария, и съвсем близо до нас, на Феникс Кресънт. Опитах се объркан да сменя темата, скочих и започнах да се обръщам през глава, единственото ми постижение по физкултура, три пъти да се прекатурвам. Когато за червен се изправих, отново срещнах смущаващият ме Луизин поглед. В тона й продължаваше да звучи една невинност, по-жестока от всякакво обвинение. Започнах да се опасявам, че си католик, усмихна се тя. За червен повече от всякога, казах неуверено. Това пък откъде ти дойде на ума? Не знам. Но добре, че не си. Сломен гледах обувките си, още по-мъчително объркан от факта, че в погледа на Алисън се четеше нещо от моето собствено нещастие. Още усмихната, Луиза тръсна назад дългата си коса. Тук ли ще останеш? Да, отговорих аз през зъби и неохотно. И ако искате да знаете, след 3 седмици тръгвам в академичното училище. Академичното училище ли? В твоето училище, Алисън? О, господи! Добре, че не си такъв за какъвто те взех. Е, не вярвам да има макар и един от тях в цялото академично училище. Нали, Алисън? Алисън поклати глава, забила поглед в земята. Усетих, че очите ми смъдят.
А Луиза прикнекна и весело и широко се засмя. Трябва да си тръгваме за обяд, вдигна тя превзето обръча си и ме смрази с ведрото си със страдание. Не гледай толкова нещастно. Всичко ще се оправи, ако си казали истината. Хайде, Алисън. Тръгнаха. Алисън ми хвърли през рамо поглед, пълен с тъга и съчувствие. Но той съвсем не ме зарадва, толкова съкрушен се чувствах от тази ужасна и непредвидена катастрофа. В цепененото унижение, аз стоях и наблюдавах сякаш в просъница отдалечаващите се фигури, когато забелязах, че дядо ме вика от другия край на улицата. Той се смееше широко, очите му блестяха, а шапката му бе самодоволно килната назад. Тръгнахме към Луамандвил и той одобрително ме потупа по гърба. Изглежда имаш голям успех с дамите, Роби. Това беше момиченцето на Кит, нали? Да, дядо, измънках аз. Добри хора са, говореше дядо самодоволно и с неподозиран снобизъм. Баща й беше капитан на Равалпинди. Преди смъртта си. Майката е прекрасна жена, макар и не много здрава. Свири чудесно на пяно. А момиченцето пее като чучулига. Но какво има? Нищо, дядо. Нищо няма. Той поклати глава и за мое най-голямо недоумение започна да си свири с уста. Свиреше добре, чисто, мелодично, но без ни най-малко да се тревожи, че е твърде шумен. Наближихме къщата и той си затенаника тихо. О, моята любима е червена роза. Пищно разцъфнала през юни. Сложи един карамфил в устата си и измърмори поверително. Само да не си споменал пред мама, че сме си пинали малко. Страшно ще се тревожи. Четвърта глава. Мисля, че да ме държи на страна от другите вкъщи беше мамина стратегия. Често се случваше да не видя татко до вечерта, защото, когато правеха проби на комините или изследваха пълноценността на млякото, той не се връщаше за обяд. Предаността му към работата беше за пример, дори вечер рядко се отпускаше, сядаше на стола си въгъла с официалния отчет за водопроводната инсталация или за доброкачествените продукти. Само в четвъртък излизаше вечер, за да присъства на седмичните събрания на Ливънфорд Ското строително дружество. Мърдок прекарваше почти целия ден в колежа. Щом влезеше в къщи, започваше да вечеря, при това колкото е възможно по-дълго. После, макар често да ми се струваше, че иска да говори с мен, той разпръскваше книгите си по цялата маса и с мрачно примирение се настаняваше сред тях. За обяд Кейт се връщаше от училище, но страшно неразговорлива и вечер рядко се присъединяваше към семейния кръг. Ако не отиваше при приятелката си Беси Юинг, качваше се в стаята си да преглежда тетрадки или да чете, тръшваше вратата след себе си, а онези странни подотини на челото и грозно изпъкваха като доказателства за душевния и смут. Не е за очудване, че докато чаках да тръгна в академичното училище, все по-често попадах в ръцете на дядо. Освен документите за преписване, той нямаше друга работа и макар външно да се правеше, че съм му дошъл до гуша, съвсем не пренебрегваше компанията ми. При хубаво време повечето следобеди ме извеждаше до Драмбъкската поляна да погледам как печели на Марли, една игра с порцеланови топки, която той играеше величествено с двама приятели, Садлър Волк, Едър Сприхав господин, от 30 години собственик на селската сарачница, и Питър Диги, дребен, подвижен като врабец човек, бивш пощаджия, който това той сам ми каза на младини изминал разстояние, равно на половината обиколка на света, а сега силно се интересувал от халеевата комета и се опасявал, че всеки момент тя може да се удари в земята. Дядовите топки бяха бледорозови с кафяви квадратчета. Беше просто чудесно да го наблюдаваш как вдига последната топка на височината на очите си и със спокойна иронична усмивка бута белите на мистер Болк, а той страшно мрази да губи, три топки липсват. Друг път дядо ме вземаше да разглеждаме обществената читалня или да погледаме тренировките на Ливънфордската пожарна команда, тях той винаги остро критикуваше. Веднъж, когато мистер Паркин, човекът, който даваше лодки под найем, отсъстваше, дядо ме заведе на чудесна разходка по общинското езеро. В неделя програмата се сменяше и това във всеки случай ми причиняваше едно особено тъпо усещане в стомаха. Този ден мама винаги ставаше по-рано от обикновено, занасяше на татко чая в леглото, слагаше филиите в фурната и изваждаше раираните му панталони и фрака. Тогава започваше всеобщото препускане и суетене по обличането. Кейт тичаше по комбинезон нагоре-надолу по стълбите, мама се опитваше да си напъха пръстите в свитите от прането рукавици, в последната минута Мърдок,
Париза и тиранти, пъхнал рошавата си глава в перилата на стълбището, викаше. Мамо, къде си сложила чистите чорапи? Татко пък с колоса на яка, която убиваше на врата му, раздразнен, с часовник в ръка, повтаряше от коридора. Камбаните всеки момент ще ударят. Съзнавайки повече от всякога каква голяма трудност представлявах за тези добри хора, аз стоях в дядовата стая, докато далечният камбанен звън не започнеше да гали спокойния утринен въздух, онзи нежен, натрапчив камбанен звън, който винаги засилваше чувството ми за самота. Дядо не ходеше на църква. Изглежда нямаше желание за това, пък и дрехите му не бяха особено хубави. Когато другите тръгваха към протестантската църква на Нокс Хил, посещавана за богослужение и от кмета, и от градските старейшини, той поверително ми даваше знак с очи да го придържа и се мушкаше на утринна визита при приятелката си Мисис Босъмли, собственичката на съседната къща. Мисис Босъмли, вдовица на месар, някога е била главна изпълнителка в една пътуваща театрална трупа и най-забележителното й изпълнение останала ролята на Жозефина в невестата на императора. Беше около 50 годишна жена, доста едра, скестенява, накъдрена с мъша коса, с широко лице, малки добри очи, които съвсем изчезваха, щом се засмееше, а по бузите й личаха дребни червени венички. Често, като надничах през плета, я виждах как крачи из малката си градина, следвана от жълтата котка Микадо, как спира, заема някоя поза и рецитира нещо на глас. Веднъж отдалеч я чух да казва: «Борете се за зелените гробове на прадедите си! Борете се за родната земя!» Но Ливънфорд не беше родната и земя. Произходът и първите години от живота й бяха забулени в мъгла. По-късно момчетата в училище ми подхвърлиха, че всъщност тя никога не е играла на сцената, а е пътувала с цирки и има татуировка на стомаха. За Мисис Босъмли ще говоря пак, но за сега е достатъчно да кажа, че нейното гостоприемство беше в пълен контраст с спартанската икономия в нашата къща. Сядахме в гостната, на мен даваше мляко и сандвичи, а те с дядо пиеха кафе. Страшно ме стресна, когато запали цигара, за пръв път виждах дама да пуши. До ден днешен стои запечатана в съзнанието ми марката на плоския зелен пакет Див здравец. В неделя след обед, когато татко с стегната яка извръзка дремеше на дивана в хладния хол, а Мърдок и Кейт тръгнаха за неделното училище, дядо отново ми даде знак и ние се запътихме към потъналото в сънлива апатия село. Свихме по пътя зад поляната и той с независим и решителен вид спря до Глогинковия плет на Далримпаловия разсадник, красива градина с напукана от слънцето табела на входната врата, а Далримпал пепиниерист, с зеле и моркови в лехите, с овошки, натежали от круши и ябълки. Дядо огледа първо безлюдната улица, после внимателно надникна през плета и накрая изцъка с език, за да изрази огорчението си. Жалко. Милият човек пак го няма. Обърна се, свали шапката си и ми я подаде с вежлива усмивка. Прескочи плета, Робърт, ще си спестиш едно отиване до входа. Набери от крушите меденки, те са най-хубави. И си навеждай главата. Следвайки на шепнатите ми указания, аз се промъкнах, напълних шапката с зрели жълти круши, а дядо стоеше посред улицата, внимателно оглеждаше околността и си те наникаше. Когато се върнах при него и започнахме да ядем, а сокът се стичаше по брадите ни, той забеляза сериозно. Далримпъл е готов да ми даде и последния си залък. Толкова ме обича милият човек. Макар да бях меланхолично дете, няма да отрека, че в общуването с дядо, дори и да бе временно, намирах голяма разтуха. За нещастие едно странно обстоятелство накърни удоволствието от експедициите ни, изненада ме и ме разстрой. Навсякъде поздравяваха дядо сърдечно, навсякъде го приветстваха, но някаква група младежи от църковната общност го посрещна с викове и невероятен присмех. Нашите мъчители не бяха момчета от академичното училище като Гавин, например. Него дядо ми показа на улицата, и това ме накара жестоко да се изчервя, а момчетата от селцето, които се събираха на моста да ловят риба с шапките си. Отминахме, а момчетата грубо ни изгледаха и започнаха да се подиграват. Хей го там просяка гал. И на нашия въпрос ще отговори той, откъде е тоз ужасен нос. Пребледнях от срам, докато дядо продължи да върви с високо вдигната глава и с ужасното припяване след него. Отначало се направих, че нищо не чувам, но накрая любопитството ми взе връх над страха и аз го помолих с широко отворени очи. Наистина, откъде имаш такъв нос, дядо? Мълчание. Дядо ме погледна отстрани сдържано и с достоинство.
От войната с зулуите, момчето ми. О, дядо! Срамът ми преля в бърз изблик на гордост и яд към онези невежи момченца. Моля те, разкажи ми за това, дядо. Той ми отправи покровителствен поглед. Макар и да нямаше желание да разказва, интересът ми изглежда го ласкаеше. Ех, момче, не обичам да се хваля. Каза той. Подтичвах очарован до него и виждах как един голям военен кораб, оставил много разплакани красиви жени зад себе си, се промъква в открито море и безшумно акостира на пустинен остров, а от него слизат шотландските бели конници на полковник Дугъл Макдугъл и един джентълмен кларнетист от този изключителен отряд. Заради смелото сражение срещу крепостта Метабъл бързо повишили дядо и скоро той се издигнал толкова, че станал дясната рука на полковника и когато отрядът на белите конници се откъснал, го избрали да разнася съобщенията от обсъдения гарнизон. Затаявах дъх, когато слушах как в мрака на нощта, с револвери в двете ръце и нож между зъбите, дядо пълзял през каменистата равнина. Почти минавал вражеската линия и луната. О, тази коварна луна! Изплувала от облаците. В миг дивашката орда се нахвърлила върху него. Бум-бум-бум! Димящите му револвери останали без патрони. Тогава, прикрит до един речен камък, той посичал врага с ножа си. Наоколо лежали черни кървави гърчещи се трупове, а дядо мелодично подсвирнал и любимият му бял кон изскочил в нощта. Ох, тази пълна неизвестност на среднощната езда! Преследвали го бързоногите зулуи. Полетели копия, въздухът потъмнял от тях. Със. Но накрая, изтощен, цял в кръв, той здраво хванал врата на коня и се добрал до военния пункт. Знамето било спасено. Поех дълбоко въздух. Вълнение и възхищение изпълниха душата ми. Лошо ли те раниха, дядо? Да, момчето ми, да. От тогава ли е такъв? Носът ти, дядо? Той кимна тържествено и погали носа си с замечтана нежност. Копие. Момчето ми. Отровно. Точно попадение. И като килна шапката си над очите, за да се запази от слънцето, той замечтано заключи. Самата кралица изрази съжалението си, когато ме удостои с шотландската барета. Гледах го с ново чувство на благоговение и нежност. Дядо е чудесен, той е герой. Здраво стисках ръката му през целия път обратно от Драмбъкския герб до Луамандвю. Влязохме в къщата. Във вестибюла мама четеше картичка, току-що получена с следобедната поща този ден, 1 октомври. Утре се връща баба, обърна се към мен тя. С нетърпение очаква да те види, Робърт. Новината подейства странно на дядо. Нищо не каза, но направи на мама специфичната си гримаса, като да е глътнал нещо кисело, и тръгна нагоре по стълбите. Обърнала лице към него, сякаш да го утеши, мама продължи. Искаш ли яйце с чая си, татко? Не, Хана, не, каза унило храбрият боец от войната с зулуите. След всичко това нищо не ми се яде. И се качи горе. Чух тъжния звук на пружините, когато се отпусна на креслото. Звезда, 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 независимо от дядовата реакция, аз бях в очакване. На следващия ден, събота, изпълненият с драматизъм звук на файтона ме накара да изтичам до прозореца. Развълнуван наблюдавах как баба навежда глава, притиска с една ръка чантичката си към черната навървена пелерина с качулка, а с другата повдига полата над високите обувки с ластик и слиза внимателно от файтона. Изглежда кочияшът не беше в настроение. Когато баба му плати, той размаха ръце, но накрая, сякаш признал поражението си, се съгласи да пренесе пътните чанти. Дядо тихо мълком беше отишъл на разходка в необичайно за него време, но Кейт и Мърдок излязоха да я посрещнат. Във вестибюла мама викаше. Роби, къде си? Ела да помогнеш на прабаба си. Изскочих навън и в общата суетня понесох по-леките пакети към площадката на горния етаж, като хвърлях бързи, срамежливи, но изпълнени с интерес погледи към баба. Тя беше грамадна, по-грамадна от дядо, с плоски ходила, с дълго, строго, жълтеникаво, много набръчкано лице, което бялата набрана под плата на черното и боне подчертаваше. Косата й, все още тъмна, се разделяше на път по средата, а въгъла над дългата избръчка на горна устна имаше кафява бенка и от нея растяха кестеняви косъмчета. Тя говореше с мама, разказваше и за пътуването си, като показваше едрите си пожълтели зъби, които обаче трудно контролираше и те леко потракваха. Таинствената врата горе се отвори и докато баба се ободряваше с чаша чай долу, аз седнах върху една чанта на прага на стаята и задоволявах толкова дълго сдържаното си любопитство.
Стаята беше чиста и добре подредена, миришеше на камфор и пчелен восък, върху боядисаните дъски два извити черджета образуваха кръгли островчета, между тях тежко махагоново легло с извити крака и дебел пурпурен пухен орган, а отдолу, дискретно мушнато, блестеше нощно гърне. В единия ъгъл имаше шевна машина, до прозореца стоеше в очакване столулка с олющена облегалка и постлан с покривка. На стената висяха три цветни литографии, разкошни и ужасяващи. Самсон разрушава храма, евреи преминават Червено море, последният съд. До вратата, в черна абаносова рамка в форма на надгробен камък, висеше обградено в черно стихотворение с заглавие «Благоприятният ден». То възхваляваше Абрахам, че е приел само елеки под закрилата си, макар да е причинил толкова силна мъка на безутешната му любима съпруга. Баба се качваше бавно, но тежко и стъпалата с скърцане подчертаваха всяка нейна крачка. Аз се въртях насам натам против волята си, като хипнотизиран, по-скоро подобно на онези малки риби, които повече инстинктивно, отколкото пожелание смирено следват големите морски животни от дълбините. Тя преглеждаше стаята си да види дали нещо не е пипано, преместваше по-малко столовете, провери с крак педала на шевната машина и през цялото време ме наблюдаваше с ведър, проницателен поглед. Накрая, не съвсем доволна, тя поклати глава, отвори ръчната си пътна чанта, извади кутията с очилата, библията и множество шишенца с лекарства и внимателно ги подреди на масичката с дентелена покривчица до леглото. После се обърна и ме заговори с широкия си провинциален акцент. Послушен ли беше докато ме нямаше? Да, бабо. Радвам се да го чуя, мило момче. Въздържаността й отстъпи място на една по-топла нотка. А сега можеш и да ми помогнеш да си оправя нещата. Един ден не мога да оставя тази къща, без някой да рови и бърника тук. Помогнах и да разопакова багажа и тя прибра в един дълбок шкаф всичките си изпрани и нагънати дрехи. После ми подаде вълнен парцал, каза, че чистотата е нещо почти свято и ме накара да изтъркам плочите на камината, а тя самата взе от същия шкаф бърсалката за прах от пера и започна да почиства порцелановите кученца върху полицата над камината. Доволна от работата ми, баба още повече отслаби строгостта си и ме дари с дълбок, многозначителен, съчувствен поглед. Ти въпреки всичко си добро момче. Баба има нещо хубаво за теб. Тя извади от горното чекмедже вляво на шкафа шепа твърди ментови бонбони, наречени императорски, отдели един за себе си, а останалите ме накара да взема аз. Смучи ги, не ги дъвчи, посъветваме тя. Така за по-дълго време ще ти стигнат, и покровителствено ме погали по челото. Ще бъдеш момчето на баба и ще живееш при мен, агънцето ми. Ще излизаме заедно да пием чай. Вярна на думата си, през по-голямата част от деня баба ме държеше при себе си, от време на време разговаряше с мен и дори ми разказа нещо за себе си. Била от добро провинциално потекло. Племенникът, на когото гостувала, бил производител на картофи в Айршир. Мъжът и бил главен хронометрист в Ливънфордския завод, светец, който и помогнал да я стигне Божията милост. В един с нищо незаличим в съзнанието и ден, както си пресичал двора, цял тон стомана се стоварила от подемния кран върху главата му. Бедният Самуел. Но той е отишъл при Бога и братята Маршал се отнесли много добре към нея. Успяла да измъкне от завода пожизнена пенсия за всяко тримесечие. И слава Богу, сега не е зависима от никого и може да плаща прилично и за квартирата, и за храната. В 4 часа след обед баба ми каза да си измие ръцете и лицето. След половин час тръгнахме към село Драмбък. Бабината строгост и християнски дух вече ми бяха подействували и в желанието си да спечеля благоволението й, станах сериозен, старомоден, дори започнах като нея превзето да клатя глава. Вървях редом с баба, обхванат от сладкото чувство за собствено достоинство. Въпреки топлия ден, баба беше възстановила цялата пищност на дрехите, с които пристигна, държеше в ръце като скиптър дългия си, плътно свит чадър с дръжка от злато и седев. Никой не смееше да крещи след нея. Запомни, мили, предупреди ме тя, когато наближихме магазинчето между коритото за водопой и ковачницата, трябва да се държиш добре. Мис Минс ми е много добра приятелка. С нея заедно ходим на богослужение. Пий чая си без да сърбаш и отговаряй, когато те питат. Не съм и мислил, когато неотдавна притисках за мечтан лицето си в ниския зеленикав прозорец на Мис Минс, че толкова скоро ще имам честта да й гостувам.
Баба блъсна вратата, тя изскърца, аз тръгнах след нея и ние се спуснахме в прекрасната, слабо осветена вътрешност на малката пещера, дъхаща на ментовия насонени бонбони, ухаещ сапун лойни свещи. Мис Минс, дребна, приведена жена с черна вълнена рокля и стоманени очила, вдигнати на челото, седеше зад тезгяха и плетеше. Щом влязохме, тя нададе изумителни възгласи на обич и почуда. За Бога, мила, нима си се върнала? Ай, ай, Тоби! Аз съм, че кой друг може да бъде? Доволна, че намира приятелката си неподготвена, баба с неочаквана закачливост и дари нежни целувки, примесени с много прочувствени викове от страна на мис Минс. После, накуцвайки поради ревматизма си, мис Минс ни поведе към стайчката зад магазинчето и много бързо нареди чаши и чиниеки върху кръглата маса, сложи чайника на огъня и през цялото време внимателно слушаше разказа на баба за гостуването в Килмарнок и на първо място за богослуженията, на които присъствала. Да, мила, въздъхна в заключение мис Минс с покорно и хитро ласкателство, полезно си прекарала времето си. Само ако можех да чуя мистер Далгети. Но по-добре, че ти си го слушала, а не аз. Тя наля чая и започна да разказва на баба за всичко случило се в нейно отсъствие. Кой се е родил, кой умрял, и противно на очакванията ми, дори кой е забременявал през това време. А когато изредиха тези постоянни и банални теми, настъпи тишина. Погледнаха ме с изражението на чревоугоднички, които след като са изяли ордьовъра, сега с изострен апетит се обръщат към главното ядене на трапезата. Той е добро момче, каза открито мис Минс. Вземи си още едно парче кейк, момчето ми. Много е полезен. Почувствах се поласкан от това извънредно внимание. Мис Минс вече ми беше дала отделна чиния с бисквити и ми сложи още една възглавничка на стола, за да ме повдигне. После видя, че не пия чая, и ми донесе от магазина бутилка вкусна жълта газирана вода, наречена желязно питие, етикетът изобразяваше как един силен мъж в леопардова кожа вдига огромни тежки гири. О, скъпи, каза тя любезно, разкажи на двете ни с баба ти как живееш. Доста време беше при дядо си. Да, наистина. Почти през цялото време. Двете дами си размениха многозначителен тъжен поглед. После стон, сякаш да скрие лошото си предчувствие, баба попита. И какво правихте почти през цялото време? Много неща, съобщих малко важно и сам посегнах за бисквита. Играхме кегли с мистер Болк. Гонихме зулуите, брахме плодове от градината на мистер Далримпъл. Разбира се, дядо имаше позволение да ме прехвърли през оградата. Поласкан от вниманието, аз отдавах пълната си почит към дядо, не забравих и посещението ни в Драмбъкския герб, споменах дори и двете циганки, които дядо бе харесал на Хай Стрит. Настъпи тишина. Баба продължи да ме гледа с искрено съчувствие. Сетне, много предпазливо, сякаш твърдо решена да научи и най-лошото, започна да изучава по-далечното ми минало, като измъкваше от мен разказ за живота ми в Дъблин. Подвеждаше ме така мило, че скоро, без да мога да се опомня, открих, че и давам пълен отчет за възпитанието си. Когато свърших, двете жени се спогледаха странно смълчани. Е, каза накрая мис Минс сдържано, разбираш ли каква е работата, мила? Баба строго поклати глава и ме погледна. Робърт, скъпи, изтичай да поиграеш малко пред вратата. Имаме нещо да обмислим с мис Минс. Казах довиждане на мис Минс, застанах до коритата за водопой и с нарастващо безпокойство зачаках баба. Накрая тя се появи. През целия път не каза нищо, макар че стискаше ръката ми с някакво въздържано съчувствие. Веднага ме заведе в стаята си, затвори вратата и свали на метката си. Робърт, ще кажеш ли молитвата заедно с мен? Да, бабо, уверих я развълнувано, с жар. Въпреки че сърцето й кървеше, тя пое ръката ми, свали ме на колене, после сама приклекна тежко до мен сред сгъстяващия се мрак в стаята. Молеше се разпалено, с вяра за моето благополучие. Развълнувах се, от възбуда лицето ми се изопна, трогна ме тази непоколебима, съвсем лична по своя характер молитва и очите ми се напълниха с сълзи, когато баба след като измоли опрощение за грешника и безкрайно търпение за себе си, нежно ме възхвали пред Бога. Завърши, стана, усмихна се ведро, дръпна пердетата и загаси гъста. Този ти костюм, Робърт, е просто позор. Не знам какво ще си помислят в академичното училище за теб. Тя ме повика и хвана с два пръста и стъркания ефтин плат. Утре ще се заловя да ти измина нещо на машината. Донеси ми сантиметъра от чекмеджето.
Стоях мирно, а тя ми взимаше мярка от всички страни и с наплюнчен молив драскаше разни цифри върху някаква тройка, която взе от един брой на уелдънски домашен шивач. После отвори долапа и започна да размишлява на глас. Имах някъде фустенела от шевиот. Точно каквото ми трябва. Докато тършуваше, на вратата се почука. Роби, чу се отвън гласът на дядо, време е да лягаш. Баба се обърна. Аз ще сложа Робърт да легне. Но той спи при мен. Не, ще спи при мен. Мълчание. Откъм вратата долетя гласът на дядо. Нощната му риза е в стаята ми. Ще му дам риза. Отново тишина, тишината на поражението, и след миг чух дядовите чехли, той се оттегляше. Сега вече съвсем се оплаших и трябваше да съм го показал с пребледнялото си лице, защото баба започна да се държи по-спокойно и още по-покровителствено. Тя ме съблече, наля вода от каната си, накара ме да се измия, наметна ме звълнено елече и ми помогна да легна в високото легло. Седна до мен, погали ме по челото, сякаш се изправяше пред неприятна задача. Горкото ми момче, въздъхна тя с искрено съжаление. Искам да се подготвиш да чуеш нещо. Дядо ти никога в никаква война не е участвал. През целия си живот не се е отдалечавал и на 50 мили от Уинтън. Какво говори тя? Зениците ми се разшириха от оплаха и недоверие. Не ми е в природата да говоря лошо за някого, продължи тя, но това е мое тежко задължение, което засяга бъдещето ти. Гласът ти продължаваше да звучи, цялото ми същество се съпротивляваше, опитвах се да не я слушам, но от време на време думите безжалостно проникваха до мен. Неудачник във всичко, за което се е залавял. Изхвърлен от всякакви служби. Акцизен чиновник в склада на митницата. Ден за ден в продължение на години. Това довършило бедната му жена. После и пиенето. Вижда се по лицето му. А носът. Дори и компанията му. Болк, три пъти фалирал, и Дики, с единия крак в приюта за бедни. И нито пени на негово име. Добре, че е великодушието на сина ми. Не, не, извиках аз, закрих лицето си с ръце и забих глава във възглавницата. Ти трябва да знаеш това, Робърт. И тя оправи завивките. Та той не може да окаже добро влияние върху едно малко момче. Не плачи, агънцето ми. Ще се погрижа за теб. Тя търпеливо изчака да се успокоя, стана и като заяви, че и тя е уморена, издекламира, рано пиле, рано пее, здраве, богатство и ум веща и отиде да се съблече. Замаян, въпреки нещастието си, не можех да не я наблюдавам. Започна с черната си шапка, малкото черно боне върху сресаната на кок все още кестенява коса. После откопча от врата си малкия златен часовник, внимателно го нави и го закачи на една кукичка над камината. Сетне дойде ред на топлия бял шал върху раменета й. Пауза, докато разкопчае стегнатия черен корсаж с дълги ръкави и него нагъна върху люлеещия се стол. Последва комбинезона, бели волани от батиста, може би 4, украсени с шрит по края, докато най-после видях баба опасена в тъмен корсет високо до тъмните ями на подмишниците. На това място тя спря. С едно бързо, почти магическо движение на лявата ръка махна зъбите си, изключителна сръчност, която накара лицето й да се изкриви по изумителен начин. Строгите й черти приеха израза на мила нежност. Щом обаче постави зъбите в чаша с вода до леглото, баба бързо си сложи бяла нощна шапчица и здраво завърза панделките под брадичката, сякаш да възстанови отчасти строгостта на лицето си. Сега тя пусна полата си надолу, прекрачи я и това движение повтори с всичките си фусти. В онези ранни години на живота ми броят на бабините фусти предизвикваше у мен голямо недоумение. Първо, черна вълнена с примес от памук и куприна, после три бели памучни, две от мег вълнен плат. Но никога не успях да реша тази най-голяма и неуловима загадка, защото тук баба ме поглеждаше строго, но сдържано. Робърт, обърни се към стената. Подчинявах се и чувствувах как баба продължава да излиза от фустите, как тракът банели и долавях какви ли не още звуци, после гъста угасваше и тя лягаше до мен. Спеше спокойно, тихо, но краката й, тя веднага поставяше върху мен, бяха много студени. Лежах на една страна в тъмнината и страхливо изучавах зъбите й, които ми се хилеха бляскави от нощното шкафче. Два реда големи зъби, зеленикави, старомодни, но много силни, с здрава свързваща пружина. Дядо нямаше такива зъби, но въпреки всичките му недостатъци, изведнъж закопнях с цялата си душа да се върна при него.
Пета глава. Сивото каменно академично училище с високите си квадратни часовникови кули, с изтритите каменни стълби, с дългите влажни коридори и горещите класни стаи, изпълнени с миризмата на тебешир, деца и светилен газ, вече повече от 100 години разкриваше на Хай Стрит дълбоката си тъмна арка, един вход, сравним в неспокойното ми въображение само с тясното дефиле на планината Хамелин, когато се разтворила от звуците на вълшебната флейта. Сутринта, когато трябваше да мина през този вход, аз се събудих изпълнен с безпокойство и вълнение, а баба ми съобщи, че костюмът ми е готов. Тя ме заведе самодоволно до прозореца, където го беше поставила, вече завършен, върху тънка хартия, за да ме изненада. Още щом погледнах очаквания с нетърпение нов костюм, аз така се слисах, че едва ли можех да кажа нещо. На цвят зелен, но не тъмно, убито зелено, а силно, ярко, маслинено. Вярно, видях този плат, когато баба натискаше педала на машината, но в наивността си го взех за подплатата. Облечи го, каза гордо тя. Беше голям, жакетът ме обвиваше цял, широкият брич падаше равно надолу като чифт много дълги панталони, отрязани под коляното. Добре, добре, потупваше ме баба и ме придъркваше ту тук, ту там. Добре ти стои. Направила съм ти го по мярка. Но, бабо, цветът, плахо запротестирах. Цветът ли? Тя махна един бял конец и продължи да говори през зъби, защото в устните си стискаше кърфица. Какво му е на цвета? Чудесна материя, пада добре. Няма и да се изтърка. Пребледнях. Погледнах ръкава отблизо и забелязах на плата леки ивици от малки кардирани извити фигури. О, боже, рози, красиви за някоя бабина фуста, но едва ли подходящи за мен. Нека си облека стария костюм тази сутрин, бабо. Какви са тези глупости? Нарязах го на парцали за прах с нощи. Баба така превъзнасяше произведението си, че ме отпрати от стаята отчасти успокоен, но Мърдок веднага ме попари като звряла вода. Срещна ме по стълбите, спря се ужасен, подигравателен, разтърка очи, облегна се на перилата и диво се закикоти. Най-после и тя си показа рогата. В кухнята странното мълчание на мама, изключителната и любезност, докато ми подаваше кашата, не върна спокойствието ми. Излязох в студената сива утрин обезкуражен, със съзнанието, че на целия този мръсен, студен шотландски пейзаж имаше само една чужда пролетна нотка, аз самият. Хората се обръщаха и ме оглеждаха. Плахи засрамен избягах от главната улица и поех по общинския път, потих, но по-дълъг и затова закъснях за училище. Загубих се в коридорите и след известни затруднения открих втори клас, според препоръките на Кейт бях за тук. Когато влязох, разпределението беше направено и двойният клас събран. Мистър Далглиш вече беше предал първия урок. Опитах се да се промъкна незабелязано до свободния чин, но учителят ме спря по средата. По-късно открих, че не винаги беше такъв тиранин, че имаше дни на чудесна непринуденост, когато ни обогатяваше с интересни познания. Но имаше и други периоди, горчиви и мрачни, когато сърдитият дявол сякаш беснееше в него. Сега аз с ужас разбрах от начина, по който дъвчеше края на мустака си, че настроението му е неблагоприятно. Очаквах да ме смъмри за закъснението. Но той не ми крещеше. Вместо това слезе от бюрото, заобиколи ме бавно, с леко наклонена на една страна глава. Класът седеше стреснат и възбуден. Да, каза той накрая, ние сме значи новото момче. Струва ми се, че имаме и нов костюм. Векът на чудесата не е свършил. Разнесе се нетърпеливо кикотене. Мълчах. Ела, седни, не се цупи. Откъде си го купил? От Милан на Хай Стрит или от кооперативния магазин? С пребледнели устни промълвих. Баба ми го направи, сър. Взрив от смях в класа. Мистър Далглиш, с намръщен, смразяващ кръвта ми поглед, продължаваше да ме обикаля. Забележителен цвят, но подходящ. Разбрах, че си ирландец по произход. Силен смях в класа. В целия този амфитеатър от озъбени лица, оголени от моята боязън и чувствителност до широтата на Колизей, но възприят ясно и в подробности, имаше само двама, които не се смееха. Гавин Блер на предния чин гледаше учителя с студено презрение и Алисън Кит, застанала сериозно над учебника, не сваляше тъмните си тревожни очи от мен. Отговорихте ли на въпроса ми, сър? Не сте ли последовател на Свети Патрик? Не знам. Не знае. Подигравателната нотка прие формата на удивление, на едно още по-неприятно разискване. Класът наляга по чиновете от смях.
Появява ни се в гирлянди, с детелини звезда, живото олицетворение на онази прочувствена балада облечен в зелено, а се срамува да признае, че светената вода още мокри челото му. Звезда детелината е емблемата на Ирландия. Б. П. Р. Това продължи докато изведнъж той се обърна и със студен поглед усмири класа. После ми заговори с естествен глас. Може да ти е интересно да знаеш, че аз съм учил майка ти. Сега ми се струва, че съм си губил времето. Седни ей там. Разтреперен и унизен, пристъпих неуверено към мястото си. Надявах се, че това е краят на мъките ми. Уви, бе само началото. В междучасието ме заобиколи злорада при смехулна банда. Вече ме бележеха като човек, по-различен от другите, сега бях признат за особняк сред масата. Бърти Джамисън и Хамиш Болк се оказаха най-лошите ми мъчители. Окраската му зелена, майката – синя звезда. Звезда националният цвят на Ирландия е зелен, а на Англия – син. Б. П. Р. Това остроумие беше по-жестоко и от остроумието на мистър Далглиш, но в същия стил. Нещастната в уста на старицата разрови стара расова и религиозна омраза. По време на обяда се заключих в туалетната, хлябът, намазан с конфитюр от ревен ювит в хартия, остана непокътнат на коленете ми. Но ме откриха и насила ме изтикаха навън. След обед имахме гимнастика в училищния салон. Водеше я портиерът, бивш сержант от доброволческата армия. Щом съблякох жакета си заедно с другите, Бърти Джамисън и Хамиш Болк се приближиха заплашително. Бърти беше грубо момче с изпъкнало чело. Той винаги гонеше момичетата и се биеше с тях. После ще ти дадем да разбереш. За какво? Заекнах аз. Защото си мръсно католиче. Целият час след това изпълнявах командите ръцете горе, подви и коленете в трескаво предчувствие. Щом тренировката свърши и портиерът си отиде, притиснаха ме в съблекалнята. Повечето по-големи момчета бяха там. Блъснаха ме, ритнаха ме въгъла, Джамисън ми хвана ръката и болезнено я изви зад гърба ми. Опитах се да избягам, но се подхлъзнах и паднах. Хамиш Болк веднага хвана краката ми, а Джамисън седна на гърдите ми и заблъска главата ми в пода. Дай му да разбере, Бърти, викаха няколко гласа. Смачкай му фасона. Това роди у Джамисън нова идея. Той пусна краката ми и хвърли поглед на другите. Кой има нож? Да видим дали и отвътре е зелен. Не, Бърти, не, виках аз. Едва говорех. Сърцето ми оплашено тупаше. Изведнъж звънецът удари и те се принудиха да ме пуснат. Стигнах коридора, откъдето трябваше да закрачим към класната стая. Мистър Далглиш, сложил пръст върху езика на звънеца, ни чакаше. Той погледна мръсния ми размъкнат вид и каза. Какво става? Другите подлизурски отговориха в хор вместо мен. Нищо, сър. Тогава малкият Хауи, пъргав като катерица, извика отзад. Току-що се възхищавахме на новия зелен костюм на Шанън, сър. Мистър Далглиш се усмихна кисело. През цялата седмица се чувствах страшно нещастен. Издевателствата над мен нямаха край. След часовете една хищна банда се събираше срещу църквата Светите Ангели, съвсем близо до академичното училище. Въпреки, че никога не бях влизал вътре в тази сграда, те цинично ме караха да се отбия вътре, да получа опрощение на греховете си, да обера кутията за събиране на помощи, да целуна пръстите на краката на пастора и някои други негови анатомични органи. Мъчителите ми бяха безжалостни и ако в отчаянието си замахнех към тях, шайката винаги ме смазваше. За да не се натъкна на тях, постоянно нащрек и готов да побегна, аз поемах по обиколни и безлюдни пътеки, по-точно по общинския път, който минаваше по край завода. Но дори и тук не бях в безопасност, този ужасен зелен костюм беше на гърба ми и младите техници и монтьори от завода викаха. Хей, зелен брич! Знае ли майка ти, че си излязъл? Забележките им бяха чисто сърдечни, но по това време аз бях много наплашен, за да различавам шегата от оскърблението. Потънах в още по-дълбоко отчаяние, обърквах домашните си работи, зацапвах тетрадките си в клас, държах се като малоумен. Веднъж, когато мистър Далглиш ми каза да стана и издекламирам ученото стихотворение, аз толкова дълго се колебах, че той извика. «Какво чакаш?» Отговорих разсеяно и тъпо. Моля, сър, за зеления си костюм. Всички се втрещиха. Тишина. После смях от цяло гърло. Не можех да издържам повече. Тази вечер се втурнах в дядовата стая.
Още щом усетих дъха на познатата обичана миризма на спарено, сълзите бликнаха от очите ми. Откак баба ме прие при себе си, с него съвсем се бяхме отчуждили. Въпреки че се приготвих да го моля за прошка, той с студена, сдържана, презрителна усмивка ми направи знак с глава да вляза. Несвързаните ми обяснения прие с безразличие. Спи си при когото искаш, момчето ми, забеляза дядо. Сега той седеше дълбоко замислен, но с известно чувство на апатия и нищо не вършеше. Дядо, плачех аз. Той бавно се обърна. Бърках ли? Или очите му светнаха, като ме видя? Тишина. Знаех, че ще се върнеш, каза той просто. После не можа да се сдържи от ужасните си нравоучения и добави, старите приятели винаги са по-добри. Шеста глава. Най-сетне успокоен, аз седнах на дядовите колене, радостно доказателство за нашето помиряване, и му излях душата си. Той ме слушаше тихо. После, с уверено движение взе пълната лула от полицата. Има само един изход, каза той замислено. О, как благославях спокойната му логика след толкова дни на владяване. Но въпросът е дали ще го направиш. Ще го направя, извиках разгорещен. Ще го направя, ще го направя. Кое е най-силното? Най-якото? Най-решителното момче в класа ви? Трябваше ми само миг да се замисля. На този въпрос имаше един единствен отговор. Без да се двумя отговорих. Гавин Блеър. Кметският син ли? Кимнах с глава. Тогава. И той извади лулата от устата си, ще трябва да се биеш с Гавин Блеър. Опулих се ужасен. Гавин всъщност не се числеше към мъчителите ми. Държеше се презрително, в академичното училище е говорил с мен само два пъти. Беше превъзходно момче, умен, но необщителен, най-добрият ученик в класа, любимец дори на Далглиш. На първо място във всички игри. Известно беше, че с една ръка може да набие Бърти Джамисън. Опитах се да обясня това на дядо. Страхуваш ли се? Попита ме той. Наведох глава. Мислех за жилавото тяло на Гавин, малката му, но решителна брадичка, ясните му сиви очи. За разлика от онези смели момчета в представите ми, аз ужасно се страхувах. Не умея да се бия. Ще те науча. За една седмица ще те науча. Не ръстът е важен, а духът. Той свира мене. Да напишем писмо на Далглиш, ако искаш, и да го помолим да поговори с момчетата. Но за това те още повече ще ти се присмиват. Въпросът е принципен, да нападнеш и набиеш най-силния между тях. Ще го направиш ли? Потреперах. Но чудно, стигнал до крайна нетърпимост, аз намерих определено решение. Измърморих несвързано. Да. Още същата вечер, след като помогнах на мама да избърша чиниите, започнахме тренировките. Разбрахме се да държим баба в пълно неведение за плана ни. Дядо ме поставяше в редица неестествени и неудобни пози, и юмруците напред, брадичката толкова извита навътре, че виждах само обувките си. После, застанал срещу мен в същата поза, той командуваше извивай лявата и аз го направих с такава бързина, че го засегнах право в диафрагмата и той, останал без дъх, се присви на стола. О, дядо! Извиках уплашен. Не исках да те заболи. Дядо беше много ядосен. Не защото го бях ударил, а защото съвсем не по-джентълменски се възползвах и го засегнах под кръста. След като отново си поедах, той строго започна да ми чете нотации за нарушенията на правилата, после ме изпрати да потичам до края на пътя и обратно, за да заякват краката ми. Следващите дни дядо положи големи усилия, за да напредна в благородното изкуство на самозащитата. Разказа ми жестоки и внушителни истории за Джем Мейс, Джим Джентълмена и Били Касапина, който се бил 82 рунда с счупена челюст и едно увиснало ухо. Нареди ми да не пия вода или да пия колкото може по-малко, та да укрепне кожата ми. Пожертва дори сиренето си от обеда, любимото му ядене, и ме накара бавно да го изям, застанал срещу него, докато слюнките капеха по мустаците му. Нищо не дава толкова енергия, момчето ми, колкото да налапското сирене. Не се съмнявах в това, но ужасно страдах от киселини в стомаха. В събота след обед той ме взе със себе си до гробищата, за да ме покаже на приятелите си. Когато избумках боксьорските си пози пред тях, той мрачно обясни причините за приближаващия конфликт. Чух Садлър да се смее неприятно. Какво става с великите ти идеи, Гал? Винаги си казвал, живей и остави другите на спокойствие, а сега ти започваш бой. Садлър, каза рязко дядо, понякога е необходимо да се бием, за да можем да живеем.
Това накара мистер Болг да млъкне, но виждах, че има много лошо мнение относно моите шансове за успех. Съдбовният ден настъпи. Когато пресичах площадката на стълбището, дядо ме извика в стаята си и тържествено разтърси ръката ми. Запомни, погледна ме той в очите, каквото и да е. Само не се страхувай. Ревеше ми се, въпреки дядовото сирене, крехките детски години под грижите на бедната ми майка още си казваха думата. И нещо по-лошо, макар преследванията ми да продължаваха, напоследък Гавин даваше признаци, че взема моята страна, залепи плесница на Бъртиджа Мисън, загдето много грубо се блъска на прескочи кобила и веднъж в клас, като забеляза, че ми трябва гума, тихо бутна към мен своята. Но дадох дума на дядо и сега нищо, нищо не трябва да ме спре. Наставникът ми избра времето, 4 часа, веднага след излизане от училище. Цял ден с непрекъснат трепет наблюдавах спокойното, съсредоточено, умно лице на Гавин от среща в класната стая. Беше красив, с дълбоки очи, тъмни дълги мигли и малка горда горна устна, типично лице на планинец, баща му беше от Пърт, а покойната му майка, потомка на рода Камбел от Инверери. Може би защото вечерта щеше да излиза с голямата си сестра, днес беше облечен в характерната за семейство Блеер фустанела от тъмен кариран вълнен плат, носеше строга кожена кесия звезда и черни обувки. Един-два пъти погледът му улови моя, трябва да съм гледал странно умоляващо. На сърцето ми беше тежко. Почти чувствувах, че го обичам. А трябваше да се бия с него. Звезда кесия, която виси отпред, част от шотландската народна носия. Пере. Четири удара на стария часовник от високата сива кула на академичното училище. Изчезна и последната ми надежда мистер Далглиш да ме задържи след часовете. Пусна ме заедно с другите. Пресичах игрището, Гавин вървеше пред мен, небрежно метнал чантата на гърба си. Необходимостта да направя нещо, ако не искам да се върна при дядо като жалък страхливец, ме подтикваше, независимо от чувствата ми. Изведнъж изтичах напред и силно блъснах Гавин. Той се завъртя и ме видя насреща си, стисках юмруци един върху друг, сякаш държах свещ по време на процесия. Разделяй юмруците. Изкрясках фразата, която е традиционната покана за бой в Ливънфорд. Веднага викна по чуда и очакване се изтръгна от другите момчета. Бой! Гавин и Шанън! Бой! Бой! Гавин пламна, светлата му кожа лесно почервеняваше и огледа с досада струпалите се вече в кръг около нас момчета. Той трябваше да приеме предизвикателството, колкото и слабо да бе то. С дланта си раздели юмруците ми. Веднага ги вдигнах отново и ги задържах в страни от тялото си. Е, плюй над тях! Гавин изкусно се изплю. Продължих ритуала. С обувките, които ми се струваха отделени от треперещите ми крака, аз начертах крива линия по чакълестата повърхност на игрището. Хайде, прекрачи я! С ужас разбрах, че Гавин се ядоса. Бързо я прекрачи. Цял потреперах. Оставаше само последното действие. Мъртва тишина от страна на заобиколилите ни момчета. С пресъхнали устни прошепнах. Удрай, страхливецо! И той без колебание ме удари в гърдите. Как на кухо прокънтяха те, сякаш костите ми бяха от шперплът. И колко слаб се чувствах. Но връщане назад нямаше. Стиснах тракащите си зъби и се спуснах към обичния Гавин. Забравих всичко, на което ме бе учил дядо, всичко. Слабите ми ръце махаха във въздуха, правеха диви кръгови движения. Често удрях Гавин, но винаги в твърдите и най-неуязвими места, в лактите, бузите и особено в квадратните метални копчета на фустанелата му. Нелоялността на тези копчета събуди у мен чувство на нарастваща мъка. След всеки мой удар ми се струваше, че на него причинявам по-малко болка, отколкото на себе си. А неговите удари, обратно, болезнено потъваха в най-нежните ми места. На два пъти той ме събори под одобрителните викове на околните. Никога преди това не съм познавал чувството на ярост. Тези подли викове ме накараха да го открия. Да, сигурно най-подлите човешки същества са тези, които стоят на страна и се наслаждават на борбата и болката на подобните им. Ярост към действителните ми врагове ме изпълни до мозъка на костите. Неясните им озъбени лица ме подтикваха да им покажа от какво тесто съм замесен. Станах от чакъла и отново се хвърлих към Гавин. Той падна пред мен. Мъртвешка тишина. После стана и се чу гласът на малкия хао и катерицата. Ти само се подхлъзна, Гавин. Дай му да разбере. Дай му да разбере.
Сега Гавин внимаваше повече. Обикаляше дълго, изглежда моите връхлитания не му харесваха. И двамата изтощени повтяхме като парни машини. Бях цял зачервен и сгорещен, изчезнала бе влажната хладина на кожата ми. С странно недоумение наблюдавах как едното му око, мораво червено, бързо се затваряше. Нима наистина аз причиних толкова зло на такъв герой? Тогава, през омарата, врявата, бъркотията, до ушите ми несвързано достигна нечий глас. Едно голямо момче от горните класове. На път за гимнастическия салон една група се спря. Господи! Зеленият бридж здравата се бие. Радост и възторг. Не опозорих дядо. Не съм бил такъв страхливец, за какъвто се мислех. Отново се втурнах към обичния Гавин, сякаш готов да го прегърна. Изведнъж, но без умисъл, докато се борехме, той изправи глава. Получих зашеметяващ удар по носа. Потече ми кръв. Усещах топлия, солен вкус в устата си, чувствах как като река тече от ноздрите ми и отпред цял ме изпръска. Господи, никога не съм знал, че в слабото ми тяло има толкова много кръв. Но това ни най-малко не ме безпокоеше. Въпреки че краката ми отново престанаха да ме слушат, главата ми наистина все повече се проясняваше. Зашеметен, аз пак стоварих кокълчетата на пръстите си върху копчетата на Гавин. Заслепяваща светлина, викове, ракети в небето. Може би е Халеевата комета? Още размахвах ръце, когато открих, че някой ме крепи отзад. А друго от големите момчета държеше по същия начин Гавин за яката. Стига за сега, момчета. Стиснете си ръцете. Дяволски хубаво сбиване. А сега някой да изтича за ключа на салона. Това малкото кърви като прасе. Лежах проснат по гръб на игрището с огромния студен ключ, притиснат на врата ми, а Гавин се наведе над мен с изцапано, загрижено лице. Дрехите ми се намокриха, големите момчета се разтревожиха, че кръвта не спира. Накрая натопиха една разкъсана кърпава вода и сол и напъхаха парченцата в ноздрите ми. Успяха. Полежи така 20-ти минути, момче, ще ти мине като на куче. И си отидоха. Постепенно се пръснаха и всичките ми съученици. Всички, освен Гавин. Бяхме сами на необичайно празното игрище, едно бойно поле, изцапано, набраздено, запушено от прахоляка под краката ни. Замаян, аз се опитах да му се усмихна, но натъпканият ми нос и твърдата кора засъхнала кръв по лицето ми пречеха. Не мърдай, каза нежно той. Не исках да те ударя така с глава. Беше фал. Поклатих глава в несъгласие и кръвта почти застрои отново. Успях да се усмихна някакси. Съжалявам, че окото ти се затвори. Той внимателно опипа притвореното си око и се усмихна с топлата си красива усмивка, която цял ме обля като слънчева светлина. Когато краищата на кърпата от носа ми престанаха да капят, той внимателно ги измъкна. После ми помогна да се изправя и заедно, без да говорим, започнахме дългото си пътуване към Драмбък Роуд. Халеевата комета още проблясваше по небето. Пред тяхната къща Гавин спря. Не можеш да си отидеш в такъв вид. Влез да се измиеш. Следвах го неуверено между двата еднакви входни фенера с градския герб върху стъклата на всеки от тях, отличителен белег за дома на кмета, а после повнимателно утъпканата пътека с храсти от двете страни. Градината бе голяма и чудесно поддържана. В далечината, до една ръчна количка, работеше човек. Приближихме голямата пристройка за коли в задния двор на вилата с чешма отвън. Когато започнахме да се оправяме, една девойка с чиста униформа в бяло и черно ни забеляза неспокойно от прозореца и след малко дама с кафява дреха излезе и забърза към нас. Милите ми момчета, нещастие ли ви се случи? Беше Джулия Блер, голямата сестра на Гавин, която се грижеше за бащиното домакинство след смъртта на майка им. Един въпросителен поглед и престана да задава въпроси. Тя ме заведе в стаята му, красива стая и само негова, пълна с снимки, въдичарски пръти и принадлежности и собственоръчно изработена дърворезба. Там тя ме накара да съблека отвратителните си дрехи. И докато не без погнуса ги слагаше на страна, за да ги завие в амбалажна хартия, ме принуди да облека един хубав си вълнен костюм на Гавин. Познавах майка ти много добре, Робърт, каза тя с нежния си майчински глас. Защо не наобиколиш Гавин, когато? Огледа се, но той се бавеше в кухнята, за да си сложи нещо на окото. Когато и двамата се оправите. Долу, на входа тя ми подаде пакета. Червенина изби по сериозното лице на тази зряла жена. Само не искаме да връщаш костюма на Гавин, Робърт.
Съвсем му е малък. Тя постоя още малко сама на стълбите. Гледаше ме как изчезвам в здрача. Вървях бавно по пътя към Ламандвю. Сега почувствах пълно изтощение. Всичко ме болеше, главата ми се въртеше, едва влачех краката си. И заедно с нарастващата ми физическа отпадналост, настроението ми също спадаше. Голямата къща на Гавин ме бе потиснала. Това особено униние, което по-късно в живота ми щеше внезапно да се явява и по този начин да проваля дори най-явните ми успехи, започваше да ме терзае сега. След като вече всичко бе свършило, аз разглеждах неотдавнашната си проява с нарастващо недоволство. В края на краищата, ако големите момчета не бяха спрели борбата. Стигнах до входната порта. Дядо ме чакаше там сам. Победи ли? Не, дядо, запънах се аз. Според мен изгубих. Без да каже нито дума, той ме заведе в стаята си и ме настани в креслото си. Не се страхувах, извиках аз. След като започнахме, измъкна от мен неуверения ми разказ за боя. Не разбирах възбудата му. Щом завърших, той някак си възторжено разтърси ръката ми. После стана и вземайки пакета, които още криеше причината за цялото ми нещастие, го захвърли в огъня. Много време трябваше на зеления ми костюм да се запали и стаята ужасно се задими. Накрая изгоря. Виждаш ли сега? Каза дядо. Седма глава. Последваха мразовити зимни седмици с дълги мрачни вечери. Връждата между дядо и баба, която водеше началото си от различните им гледища и неравните им права, продължаваше да се проявява в тихата борба за власт над мен. Баба беше много засегната от смяната на костюма. През нощта, в леглото, както си лежахме заедно, тя ми зашлеви хубава плесница и ми изнесе сериозна лекция за черната неблагодарност. Каза ми, че трябва да се държа много по-добре, ако искам да си остана нейното момче. Опасенията и за здравето ми, и без това винаги сериозни, сега изглежда се увеличиха и не можех дори да кихна, без да ми припише възпаление на дробовете и щедро да ме натъпче с лекарства, които сама приготвяше от пчелино кисена. Въпреки това сега бях по-щастлив от преди. В академичното училище сбиването много ми помогна и вероятно не толкова сбиването, колкото моята омировска загуба на кръв. Имаше опасност тя да стане нещо историческо. Момчетата вече говореха за някои събития като за нещо, станало преди или след деня, в който тече кръв от носа на Шанън. Във всеки случай, аз бях сега прилично облечен в сив костюма, затова благославях ми Джулия Блер и вече не ми се присмиваха. Дори Бърти Джамисън и Тайфата му, всички се мъчеха да ми покажат уважението си. Стана ясно, че Гавин е мой приятел. Гавин, както вече подхвърлих по-рано, странеше от другите момчета и не от снобското чувство, че материално е по-добре от тях, баща му отдавна държеше в ръцете си житната търговия в града, а просто заради характера и нрава си, всъщност поради вътрешния си мир. Всички обикновени игри той играеше умело, но го правеше рядко, защото имаше други вкусове и развлечения, далеч над общото ниво. В библиотеката в уютната си стая имаше томове книги по естествена история, пълни с лъскави цветни картини на насекоми, горски цветя с напечатани под тях наименования. Имаше си и превъзходна колекция от птичи яйца. На едната стена, в рамка, висеше снимка, той, облечен в къс голф, с голяма риба в ръка. Баща му, известен въдичар, често го водеше на Лох Ламанти предишната есен. Гавин, още не навършил 9 години, извадил с рибарска кука 12 фунтова сьомга. Но всички тези великолепни умения на Гавин не бяха нищо пред вътрешната му природа, пред онази духовна същност, за която не могат да се намерят подходящи думи. Беше мълчаливо момче, мълчалив и спартанец по характер. Твърдата линия на устните му, малката решителна брадичка, сякаш спокойно казваха на живота, никога няма да се дам. Следващия петък след сбиването той ме изчака след часовете и без да каже дума, само се усмихна стеснително и тръгна до мен по Хай Стрит. Как радостно трепнах при това внимание след толкова седмици, в които изчезвах по задните улици. Спряхме за половин час в магазина на баща му. Отзад в конюшнята гледахме как Том Дрин, главният колар, лекуваше един болен кон, възстановяващ се след копривна треска. Излизахме, когато кметът Блер ни повика през големите складови помещения, пълни с фураж, съндъци жито, струпани чували брашно, боб, овес. Тук се навъртаха и общи работници в бели престилки. Я, вие двамата сте се спогодили?
и той ни дари с загадъчната си олимпийска, божествена усмивка из две пълни шепи сладки рошкови семена, дето им казваме бяла акация. Ядяхме семената, вървяхме заедно към къщи в мрака, а аз се опитвах да кажа на Гавин колко е хубаво, какво щастие е да имаш баща като неговия и това го накара да се изчерви от гордост. Най-хубавото нещо, което съм могъл да кажа. После застанахме пред входната порта на Луамандвю. Гледайки в обувките си, той леко поритваше по края на тротуара. На пролет отивам да търся гнезда. На уинтънските възвишения. За яйце от златен дъждосвирец и ако искаш да дойдеш. Каква радост е да те изберат като най-добър другар на Гавин по време на многообещаващите скитания из уинтънските възвишения. И яйцето на златния дъждосвирец. Тази нощ почти не можах да спя, все за това мислех. Пред мен се откриваше перспективата за едно вълнуващо чудо. Но почакайте. Преди да премина към тези удоволствия трябва покорно да ви съобщя за едно посещение, когато се запознах и с последния член на семейство Леки. В началото на януари, след поредната си вечерна проверка в пощенската кутия, мама нададе радостен вик, сякаш беше получила съобщение от самия архангел. От Адаме. Тя донесе писмото в кухнята, където бяхме седнали на вечеря. Пристига в събота, в 1 часа. За малко, по работа. Татко ревниво посегна и тя неохотно му отстъпи писмото. То обиколи всички вкъщи. Само дядо, който явно отдаде малко значение на новината, и Кейт, която отново мрачно сгърчи чело, останаха безразлични. Открих, че възбудата ми растеше, докато мама разказваше как като момче Адам печелил на топчета, колко уравновесен бил, как още преди да навърши 13 години купил и продал велосипед с 10 шилинга печалба, как година по-късно постъпил в кантората на мистер Маккелър без каквито и да е предимства и как само след часове вече вършил вечерната колекционерска работа в застрахователната компания на Рок, как пестял всичките си пари и все още не навършил 27 години вече сам създал положение в застрахователния бизнес и представлявал както Каледонийската компания, така и компанията на Рок към една кантора в сградата на прецизността в Уинтън и печелил най-малко 400 лири годишно, повече дори, мама затаидах, от татко. Мама с гордост ми показа и подаръка му, жълтата златна брошка, която, както сама да ми казал, струвала много пари. В събота, в 1 без нещо, пред вратата спря автомобил. Нека не създавам погрешни представи и надежди, той не принадлежеше на Адам. Но все пак автомобил. От първите модели Аргайл, ярко-червен, с малък радиатор с месингов предпазител, с щампован аргайловски синлъв, много широка карусерия, красиви странични седалки и врата отзад. Адам влезе самоуверен и усмихнат, облечен в пълто с кафява кожена яка. Прегърна мама, която го чакаше и още взори беше станала, за да се приготви за него, енергично се здрави с татко и съответно почета и нас останалите. Беше тъмнокос, среден на ръст, вече започнал да дебелее, а от карането в зимния ден по гладко избръснатите му бузи беше избила хубава руменина. Като седна пред бифтека, цветното зеле и картофите, приготвени от мама с страстно разточителство, извадени направо от фурната и сложени пред него, той обясни, че мистър Кей, партньор от новия завод Аргайл пътувал от Уинтън за Александрия и го докарал. За по-малко от 2 часа взели 50 мили. Бяхме се наобядвали преди час, за нас имаше баница с месо, и сега всички седяхме около него и наблюдавахме соловия му пир. Той ни разказа, че вече е прекарал половин час в града и е договорил някаква застрахователна работа с мистър Маккелър. Очите му, малки като на татко, но светло кафяви, уловиха почти закачливо погледа ми. Пламнах от удоволствие. В това време мама, измъкнала се в антрето, за да разгледа новото красиво пълто на сина си с кожена яка, се върна и го обслужваше с благоговение. Трябва да обсъдим нещо. Адам прекъсна думите си, за да се усмихне. Полицата на стареца. Да, Адам. Татко, който беше отскочил от работа, дръпна стола си към масата по-близо до Адам. Гласът му звучеше поверително, с уважение. Почти излиза вече, говореше Адам замислено. На 17 февруари. Чисти 450 лири, плати ми, както е договорено, на мама. Добра сума. Задъхано рече татко. Даже доста добра, съгласи се Адам. Но бихме могли да вземем и повече. Усмихвайки се леко на татковия сериозен вид, той продължи да обяснява, ако отсрочим съществуващата полица, а това лесно мога да уредя, то сумата,
При положение, че се плати на 75 годишна възраст или по-рано в случай на смърт, ще възлиза с лихвите някъде около 600 лири. 600. Татковият глас звучеше като ехо. Но това означава сега да не пипаме парите. Адам свира мене. Това е то. Застрахователната компания Рок е сигурна като самата банка. Екстра възможност. Какво ще кажеш, мамо? Мама изглеждаше много нещастна, ръцете й нервно мърдаха. Казвала съм и преди. Не ми харесва да печеля от баща си. И не по този начин. Е, хайде пък сега, мамо, усмихна се Адам снисходително. Отдавна всичко сме оправили. Та той ти дължи за храната и квартирата. Освен това, да погледнем историята на тази полица. Когато преди години дядо я откри, тя възлизаше само на някакви си мизерни 5 шилинга при старата компания Касъл. И знаеш, че беше прекратена и погребана заедно с компанията Касъл, когато постъпих при Рок. И още щеше да е там, ако не бях я изровил и не бях накарал Мак Келър, като лична услуга, да я сложи за основа на нова дядова застраховка за живот. Мама въздъхна, но не каза нищо. А ще искаш ли комисионна за отсрочката? Попита татко предпазливо. Да, естествено, засмя се Адам без ни най-малко да се засегне. Бизнесът си е бизнес навсякъде по света. Тишина за размисъл. После татко заговори нерешително. Да. Адам, мисля, че трябва да я отсрочим. Адам кимна одобрително. Умен човек си ти. Той отвори чантата в краката си и извади някакъв сгънат документ. Тук е извлечено всичко за полицата. Ще ти го оставя, мамо. Накарай дядо да го подпише преди 17-ти. Добре, Адам, в гласа на мама още имаше лек упрек. Макар деловата находчивост на Адам да ми направи дълбоко впечатление, нищо не разбрах от този разговор. После, когато татко се върна на работа, преди да тръгне за експреса в 2:30, Адам намери време да поприказва с мен насаме. Надявам се, че ще ме изпратиш до гарата, Робърт, той стана, човъркайки зъбите си с клечка, а малките му очи гледаха мило, приятелски. Искам да ти направя дребен подарък. Да ознаменуваме първата си среща. Виж това. От портмонето, прикрепено на часовниковата му веришка, той с два пръста измъкна монета от половин лира и я вдигна нагоре. Пари. Нови, направо от монетния двор. И много полезно нещо, въпреки пренебрежителните забележки на тези, които ги нямат. Не е лошо още от малък да имаш представа за цената на парите, Робърт. Не ме разбирай погрешно. Не съм от стиснатите. Обичам да получавам блага от парите си. Да ям най-хубавото, да се обличам с най-доброто, да отсядам в най-хубавите хотели и всички да бягат след мен. Това е моята представа за нещата. А другата? Ето, погледни дядо. Пукната пара няма, храни се с хляб и сирене на тавана, дори за дулнопробния си тютю независим от другите. Тук той прекъсна, погледна часовника си, усмихна се така заразително, че не можах да не се усмихна и аз в отговор. Чакайки го в антрето, разбрах, че горещо одобрявам възгледите му за сериозността на живота и значението на парите. Мечтаях за оня миг, когато и аз, с дрънкащи джобове ще си поръчам бифтек, а сервитьорите ще се суетят пред моите повели. Потръпнах в радостно предчувствие за подаръка, който той щеше да ми купи с тази чудесна монета от половин лира. Нямаш нищо против да ми поносиш чантата, нали? Попита безгрижно Адам след като мама му помогна да си облече пълтото. Изразих горещото си желание да му служа и вдигнах пътническата чанта, издута от неща, които не можеха да бъдат нито книги, нито документи. Тя се оказа по-тежка, отколкото очаквах. Мама пак целуна Адам. Тръгнахме за гарата. Адам вървеше с пружинираща стъпка, а аз почти подтичвайки, постоянно сменях чантата ту в едната, ту в другата ръка и успявах да не изоставам от него. А сега какъв подарък би искал? Каквото и да е, Адам, казах любезно и задъхано. Не, не, настоя той, трябва да е нещо, което ти искаш, мой млади приятелю. Каква щедрост! Какво разбиране! Така окоръжен, аз се осмелих да изкажа предпочитанията си. Общинското езеро беше здраво замръзнало, покрито с хубав, 4-инча дебелет, и на път за академичното училище и обратно често се спирах да погледам канкьорите от положението на човек, който не може да изпита такова щастие. Много ще се радвам на чифт канки, Адам. При Лангленд, на витрината на Хай Стрит има такива. Канки ли? Е, не знам. Не можеш да караш канки през лятото, нали?
Разочарован, аз все пак трябваше да приема логиката на този аргумент. Футболна топка ще е по-добре, продължи той. Бедата е само, че трябва да играеш с другите момчета. Ще я разгонят фамилията, ще я пукнат, ще я изгубят. Всъщност това не е нещо лично твое. Какво ще кажеш за джобно нощче? Предложи после Адам, като се поздрави с някого от среща на улицата. Не, може да се порежеш. Опасно е. Измисли нещо друго. Тежката чанта вече ме погубваше. Потях се зад него изкривен, едното ми рамо едва не стигаше до земята. Не. Не мога да измисля, Адам. Ще ти кажа какво, помисли и възкликна той. Мама ще се зарадва, ако ти подаря нещо полезно. Всъщност. И той изрече бързо, с ентусиазъм. Да, мисля, че точно това е. Благодаря ти, Адам, надявах се само да стигна жив до гарата с този товар. Той погледна часовника си. Остават 2 минути до и половина. По-бързо, младеж. И не удряй чантата. Той се спусна напред, а аз с мъка се изкачих по стъпалата след него. Влакът вече беше на коловоза. Адам скочи в първокласното купе за пушачи, пое чантата, която му предадох с въздишка на облегчение, и се зарови в нея. После се наведе през прозореца, сложи върху малките ми влажни длани солиден метален календар, грубо излят, приличаше на златен, блестящ, като мамината брошка, с копчета за превъртане дните на седмицата и с красиво гравиран надпис. Застрахователна компания Рок, Семпер Фиделис звезда, звезда Семпер Фиделис лад. Винаги верен. Б. П. Р. Ето, каза Адам, сякаш ми подаваше скъпоценностите на короната, не е ли красив? О, да, благодаря, Адам, отговорих аз стреснат. Кондукторът наду свирката, той замина. Тръгвах си от гарата изпълнен с благодарност към Адам, но леко опечален и малко объркан от тази нова вещ и краткотрайните чудатости на днешния ден. Прибрах се у дома, качих се горе и показах трофея си на дядо. Той го погледна мълчаливо и странно повдигна вежди. Това не е злато, нали, дядо? Не е, каза той. Щом е свързано с Адам, може да бъде само месинг. Кратка пауза, докато пак прочета надписа. Дядо, а той има ли нещо общо с твоята полица? Дядо силно почервеня, лицето му се изкриви, доби израз на обида, оскърбление, на него се изписа гняв. Високо отговори. Никога не споменавай пак пред мен за това мошенничество или ще ти извия врата. Настъпи тишина. Дядо стана и силно разстроен започна да се разхожда напред-назад из стаята. Величествен във възмущението си, той обяви. Най-голямото престъпление в календара. Непростимото злодеяние. Е подлостта. Първо с горчивина, после иронично, а след това успокоен, той няколко пъти повтори тази максима. Накрая, сякаш съжалил за избухването си, се обърна и изгледа смирената ми поза. Искаш ли да отидем на кънки? Сърцето ми замря. Но аз нямам кънки, дядо. Те. Не се предава и толкова лесно. Ще видим какво може да се направи. Избрал момента, когато пътят бе свободен, той слезе до навеса зад килера и качи една дървена кутия с стари пирони, болтове, брави за врати и ръждясали кънки, тъй като нищо, повтарям, нищо никога не се е изхвърляло в Луамандвю, те са се трупали в продължение на много години. Седнах по чорапи на пода, а дядо, настанил се в креслото с лула в устата, бърникаше нещо с един ключ, като се опитваше да пригоди към обувките ми най-малкия чифт кънки акме. Голямо беше разочарованието ми, щом разбрах, че не може. И когато всичко изглеждаше загубено, на дъното на кутията той намери чифт дървени кънки на Кейт от детските й години. Каква радост! Завинтени към токовете на обувките ми, те прилягаха точно. Вярно, нямаха каишки, но дядо пък имаше големи количества здрав канап, който също щеше да ни послужи. Той отвинти кънките, обух си обувките и оживен и тръгнахме към езерото. Каква приятна и вълнуваща сцена! Ледено поле, сигурно около половин миля дълго и четвърт миля широко, покрито с канкьори, които се спускаха, връхлитаха, поклащаха се, весело се носеха, очертаваха сложни фигури, блъскаха се, падаха и пак ставаха под чистото синьо небе, към което се носеше силното непрекъснато хрустене на леда и виковете на канкьорите. Дядо стегна кънките на краката ми и се залови търпеливо, с много научни обяснения да ме обучава как се пази равновесие. Той се движеше тромаво до мен, водеше ме и ме прикрепеше докато не се научих сам да се задържам.
Тогава дядо се оттегли, присъедини се към мистър Волк и Питър Дики на брега, запали цигара и започна да ме наблюдава. Очарован от този нов начин на придвижване, аз се препъвах на леда. В един тих ъгъл на езерото няколко добри канкьори бяха поставили портокал върху леда и той се очертаваше като ярко цветно петно върху сивата повърхност на пързалката, а те правеха фигури около него. Между тях беше ми Джулия Блеър, а за моя изненада и Алисън Кийт с майка си. Двете наистина се пързаляха много хубаво. След малко Алисън се приближи, кръстоса ръце и ме хвана. Тя ме водеше по езерото, аз и подражавах, попадах в ритъма на нейните движения и наистина започнах да бележа напредък. В отговор на моята благодарност, тя се усмихна, леко поклати глава и се спусна към майка си и портокала. По време на обиколката ни по леда Алисън не каза нито дума. По-късно дядо ме извика на брега с загадъчната си усмивка. Хареса ли ти? О, дядо, чудесно, просто чудесно. По-късно тази вечер, сънен, аз промених едно мнение. Не мисля, че ми са нужни онези разбързани след мен сервитьори. Какво щастие бяха тези стари кънки и дядовите парчета канап. Жалко е само, че не видях Гавин на езерото. Да, дядо, утре ще бъда добро момче. Извинявай за неблагодарността ми. Искрено ти обещавам в бъдеще да ценя доброто. Но сега. Сега ми се спи. Осма глава. Тази година пролетта дойде рано и трите кестена пред къщата кимаха с белите си китки пред едно момче, омаяно от свободата, опиянено от някаква непозната досега, нечувана радост. Както обикновено на 15 април баба замина да прекара няколко месеца при роднините си в Айршир. Вече споменах, че тя разпределяше годината съвсем по-равно, есента и зимата в Ливънфорд, пролетта и лятото, месеците за работа на полето, в Килмърнок. Двамата с нея отбелязвахме напредък в тържествените ни уединени молитви. Никой, и подчертавам това, никой, при моето деликатно положение не можеше да е по-здържан в отношението си към мен от баба. Тя членуваше в малка, но дейна секта, в която на времето я въвел мъжът и имаше неоспорими убеждения и неведнъж се опита да ми ги наложи. Но никога не прехвърли приличните граници на търпеливата надежда. Най-решителните й действия се проявяваха в неделя след обед. Тогава тя ме отвеждаше в стаята си, караше ме да седна до коляното и да чета на глас откъси от Библията. Одобрявайки разказа ми за войната между Саул и Давид, тя спокойно се полюляваше на стола си до прозореца, по който сънено жужаха мухи, гледаше редовните неделни разходки отвън по пътя към Драмбъкското гробище, смучеше бонбон, но не от плоските меки бонбони, които безразсъдно предпочиташе дядо, а твърд, кръгъл, императорски и той дълго тракаше между зъбите й. Струваше ми се, че противоположното естество на любимите им бонбони съответствуваше на различията между двамата ми прародители. От време на време баба прекъсваше четенето ми, за да даде кратки наставления за това как да се живее, за опасността от запеки преди всичко да ме убеди твърдо да се противопоставям на сатаната. Сатаната, злият дух, Луцифер, или както тя още го наричаше звярат, за баба беше личен враг, който вечно точи зъби за праведника. И в действителност, тъй като суровата и теология незабелязано подкрепи наученото по-рано, за мен дяволът започна да се превръща в ужасяваща реалност. През тези зимни вечери, когато баба излизаше по някои религиозни работи, мое задължение оставаше да занеса в леглото един каменен съд с топла вода, който тя наричаше грейката ми и ако не се върнеше до 8 часа, да се съблека сам и сам да легна. Горният етаж бе слабо осветен. Дядо също често излизаше, но не за църква, разбира се. Лежах в тъмната, изпълнена с някакъв шепот спалня, страхувах се от призрачните стени навсякъде около мен, от скърцащата ламперия и с всеки свой напрегнат нерв долавях, че не съм сам. Там беше злият дух, криеше се в бабиния шкаф, готов да скочи отгоре ми в мига, в който се отпусна. Дълго страдах така неподвижен и притеен, докато накрая повече не издържах. С онази слаба храброст, скрита зад естествената ми плахост, скачах и заставах пред ужасния шкаф. Там, с разтреперани колене аз, една малка бяла фигурка, едва осветена от слабия блясък, издаван от уличния фенер навън, надигах разтреперания си глас в заклинание. Излизай, сатана! Знам ти номера, звяр! После, като се прекръствах три пъти за по-сигурно, бутвах вратата. За миг сърцето ми преставаше да бие. Но не, там нямаше нищо, нищо, освен неясните очертания на бабините дрехи. С въздишка на облегчение се обръщах и се хвърлях под чершафа.
Баба никога не научи за тези мои нощни конфликти, но мисля, че беше доволна от тактическия си ход при оформянето на нежната ми и неосъзната душа. Когато заминаваше за Килмърнок с нова шапка, тя пъхна в ръката ми монета от 6 пенса, изкопчи от мен обещание да си вземам лекарството и след много предупреждения и съвети да се пазя, измърмори. Когато се върна, агънцето ми, ще видим какво може да се направи за теб. Сърцето ми преливаше като фонтан от обич към баба. Но странно, отсъствието й породи у мен едно необикновено чувство на облегчение и то се засили, когато мама ме прехвърли в походното легло зад завесата на кухненската ниша. Тази сладка осамотеност на малкото уединено място, почти моя собствена стая. Дядо сякаш също се почувствува свободен. Първата му работа беше да вземе голямото шише с лекарство, оставено ми от баба, и с непроницаема усмивка да го изхвърли през прозореца. Почти веднага папрата отдолу пожълтя и загина, което накара Мърдок да се мръщи и мърмори съвсем неправилно против дядовите скрити наклонности. Но нищо, нищо от това. Живеещите в Луамандвил започнаха да намират временно спокойствие в чудото на сивото възродяване на земята. Успокоен от тишината на горния етаж, дядо всеки ден кротко ходеше на поляната да бие Садлърболк на Марлис. Татко сложи хубава бяла чоха на униформената си шапка и в неделя след обед ме водеше до водохранилището да се полюбувам през червената остра върха ограда на големия резервуар и красивата административна сграда, в която той се надяваше да се настани, когато мистър Глекхорн, надзирателят, се пенсионира. Мама се притесняваше по-малко, престана с онези непрекъснати дребни пресмятания за всяко пени, за да свърже двата края. Сутрин можеше да се чуе как Мърдок, докато намалява мъхестата си брадичка, напява мелодично «Обичам девойче, хубаво шотландско девойче». Обезпокоена изглеждаше само Кейт, дразнеше се от бързо течащата мъзга, от стремителния полет на червеношийките, пренасящи сламки за гнездата си, от далечното очарователно цвилене на жребеца в фермата на Сноди. Преди да ви открия собственото си щастие, трябва да проникна внимателно и нежно в тая загадка, Кейт. Прозорецът е отворен, до нас достига ухание на люляк от задната градина, седим около масата на обед и ядем десерта си в пълно разбирателство. Мама, която мрази да види нещо неизядено, вдига с лъжицата последните сливи от сладкото, останали върху блюдото. Кой ще ги вземе? Пита тя. Много са полезни за кръвта през пролетта. Предлага ги нерешително на мрачната Кейт, но като не получава отговор, ги пуска в чинията на Мърдок. В този миг Кейт скача, буците на челото й пламват червени, като петна при главоболие. Тя истерично крещи. Аз не съм нищо в тази къща. Аз също печеля. Нося добри пари. По цял ден уча онези вонящи зверчета. Никога вече дума няма да проговоря с когото и да е от вас. Тя изскача от стаята, смаяна, мама я последва, но след миг се връща, клати глава разочаровано и въздиша. Странно момиче е Кейт. Мърдок великодушно желая да отстъпи сливите, но мама приготвя универсалното си лекарство, чаша чай, и ме моли да го занеса на Кейт в стаята. Избира мен, защото е сигурно, че аз не бих могъл да я обидя. Намирам Кейт върху леглото, цяла в сълзи, поумекнала, изпаднала в самосъжаление. Всички ме мразят, всички до един, тя сяда на леглото и обръща към мен покритото си с сълзи лице. Кажи ми, мили, мислиш ли, че съм ужасно грозна? Не, Кейт, не. Нищо подобно. Така се сепнах от въпроса, че излъгах. Майка ти беше много по-хубава от мен. Направо чудесна, тя клати тъжно глава. А имам и такова ужасно име. Помисли. Кейт. Кой би завел Кейт на разходка при лунна светлина? Или на естрада в Пойнт. Ако някога ме видиш в компанията на непознат млад мъж, наричай ме Айрин. Обещай ми. Обещавам послушен, но изумен. Иначе Кейт е толкова разумна, съзнателна учителка с похвални отзиви от педагогическия колеж, играе добре хокей, плете чудесно, посещава женския институт. В нея се проявява до съвършенство онова чудесно шотландско качество, непреклонността. Борейки се да премахне гнидите от главите на бедните си ученици, тя, която е толкова чиста, често измъква по някое насекомо от самата себе си и когато си дойде, трябва да стои в банята, пребледняла от отвращение, мрачна, но без да се оплаква, да изтърсва дрехите си. Страничните хора одобрително отбелязват за Кейт, такова достойно момиче. На Кейт дължа здравите си зъби.
Когато преди месец те започнаха да се развалят, тя, без много приказки, ме заведе при мистър Странг, ливънфордския зъболекар. Тя ми дава от малката си библиотека солидни книги като Айвън Хол и Хиллорд Звезда. Но аз знам, че там, в същото чекмедже, има, и с затеендах съм ги прилиствал, томове, където в последната глава тъмният красив герой коленичи и несвързано шепне пред любимата, една нежна фигура в бяла лъскава рокля, която досега той не е забелязвал. Звезда – известен роман на Кингсли. Б. П. Р. Виж какво, Роби, звездишка завърши тя разговора, мисля, че е все едно дали ще гнием тук, или някъде другаде. Слязох и казах на мама, че сега Кейт е много по-добре. Но тя не беше. В продължение на две седмици ограничаваше семейните разговори с надраскани съобщения върху парченца хартия. Бурно се скара с най-добрата си приятелка Беси Юинг, а Беси, вярната очилата Беси, късно вечерта влезе за дълъг тревожен поверителен разговор насаме с мама в килера. Беси, момичето, което още от ученическите години е търпяло темперамента на Кейт, е интелигентната дъщеря на едно изтънчено семейство от Ноксхил. Цяла седмица тя работи в местната телефонна централа, а в събота вечер облича униформата на армията на спасението в синьо и червено. Ниска и анемична, но с хубава бухнала коса, тя има ангелски нрав и по особен начин гледа Мърдок, когато се срещнат в кухнята. Сега я чувам да казва сериозно на мама. Наистина, мисис Леки, обезпокоена съм. Липса на интерес. Само ако можехме да я накараме да се залови с мандолината, да кажем. Или дори с банджо. Като малък клюкар изтичвам при дядо с новината. Дядо. Дядо. Мисля, че Кейт ще се учи да свири на банджо. Той се взира в мен, лека ирония изкривява златистия му мустак. Страхувам се, че този инструмент няма много да й помогне, момчето ми. Вторачвам се в него безизразно. Може би иска да каже, че Кейт трябва да се учи да свири на пианото в гостната, рояла с желязно устройство, производство на фирмата братя Маккилъп. Няма значение. Аз тръсвам глава и се втурвам навън, просто за да потичам. Изпълнявам поръчките на всички, на мисис Босъмли, например. И когато се връщам, тя ме награждава с усмивката си на зряла жена и препечена филия с консервирано месо и от този сандвич лигите ми потичат. Забравяйки несигурното си положение, че съм един жалък бездомник, когато почти не забелязват, застанал на края на неизвестността, аз съм щастлив. Щастлив, че обичам Гавин и че той ме обича. Заедно с Гавин започнахме да се провираме по хълмовете. Тези смели експедиции направиха предишните ми разходки с дядо наистина детински. Без да спира, Гавин страстно търсеше единствения липсващ в колекцията му екземпляр, яйцето на дъждосвиреца, най-рядката от всички птици в Уинтън. И, наумили си да го търсим, ние пресичахме по-ниските гори, а той имаше търпението да ме учи. Заради мен в скрити и неочаквани места той откриваше гнездата на най-обикновени птици, разтваряше клоните на глогинките и спокойно шептеше, имелов дрозд с 5 яйца, а аз със светнали очи надничах в чистата чашка от сламки и кал, където лежаха яйца, топли, чупливи, с сини петънца по тях. Посвети ме в деликатното изкуство на продухването. Заклеме с клетвата на лесничеите, никога да не вземам повече от едно яйце от гнездо. Малкото му лице побеля от гняв, когато говореше за онези момчета, които ограбват целите гнезда и принуждават птицата майка да напусне местността. После изкачихме драмбъкската височина. Добрахме се сякаш до нова страна, с бриз, хладен и приятен, който като пролетна вода брулеше бузите ми. Далече под нас лежеше една ширнала се необхватна панорама на света, нарязана от бели пътища, разсечена от устието на река Клайд, широка преграда от трепкащо сребро с малки кораби по нея. Град Ливънфорд се губеше в милостива мъгла, а от нея се издигаше закръглената гърбица на замъка Рок. Далече, далече долу в краката ни лежаха сгушени малките като играчки къщи на село Драмбък. Вълни от зелени площи се виеха на запад и докато погледът ми следеше тези ливади, започнах почти с страх да виждам едно очертание, огромно, високо, извисяващо се остро и синьо над движещите се бели облаци. «Гледай, Гавин, гледай!» Извиках пронизително, приближих се до него и показах към планината. Той сериозно кимна. «Това е Бен. Бих могъл да гледам така цял живот, но той ме примами към падината на ловния участък по край една боядисана в бяло ферма с краварник и пристройки, струпани около нея в формата на правоъгълник. В двора миришеше на крави и сено, един ракитов храст,
вече ярко-жълт, засенчваше задната веранда. Пресичахме землището на фермата, над главите ни кръжаха навяци, пчели жужаха сред ярки прещипи, кравите лежаха на сянка, обърнали глави в една и съща посока, едва преживяха и само потрепваха с уши, за да прогонят мухите и ни гледаха изкосо с големите си влажни очи. Стигнахме края на полето и започнахме да се изкачваме нагоре към по-високите върхове. Ловният участък, до който ме доведе Гавин, беше почти в небето, пустош, изпълнена с музика, на места блатиста и нарязана от върховити върхове. Напредвахме, приведени напред, очите ни търсеха, опипвайки между пурпурния селеп и влажната блатна мирта и ни се струваше, че се надхитряме с пухестите облаци, носещи се в синьото небе точно над главите ни. От време на време Гавин се спираше, за да ми посочи мълчаливо някоя рядкост, росенката, растение, което омотава и поглъща насекоми, чисто белият селеп с невероятен аромат. Веднъж на пътеката ни се стрелна пепелянка и преди да успея да извикам, Гавин ни смаза главата с тока на обувката си. Обядвахме на една плоска скала, ветровития зъбър, до която стигнахме след най-шеметното си изкачване. В продължение на месец с цялото си умение и решимост Гавин търси яйцето, но безрезултатно. Един следобед, когато обезкуражени се връщахме от най-далечната си експедиция, аз се забавих в някакво мръсно блато. Странно, но започнаха да ме интересуват тези планински блата, гъмжащият живот, изобилстващ в техните води. Наведох се да загреба малко попови лъжички с ръцете си. После, като в сън, погледът ми попадна върху груба слама, небрежно разпръсната по някакъв мъх наблизо. Върху сламата лежаха три яйца, големи, златисто-зелени с пурпурни петна. Нададох вик, който накара малката тъмна фигура на Гавин на фона на небето да се спре. Беше уморен. Но дивашки размахваните ми ръце го върнаха с тежка походка при мен. Без да говоря, посочих мъха. Не можах да видя лицето му, но по внезапното вцепенение почувствувах, че най-после сме намерили гнездото. Той е. Той нагази до колене и донесе едно яйце. Седнахме в края на блатото и с изключително внимание, пускайки го първо във водата, за да види дали не е развалено, Гавин го продуха и го сложи в ръката ми. Ето. Красиво е, нали? Изключителна красота. Радвах се аз. Толкова съм щастлив, че най-после го намерихме, полюбувах му се и го подадох. Заповядай, Гавин. Не. И той се вторачи право напред в останалите яйца, а аз знаех, че по-скоро би умрял, отколкото да ги докосне. Той е твое, а не мое. Не дай, Гавин, твое. Не, твое. Настоя той стоически. Ти го намери, и който го е намерил, негово е. Никога не бих го намерил, ако не беше ти, уговарях глас, твое си е, само твое. Твое, настоя той леко. Твое, извиках аз. Твое, смотолеви Гавин. Твое, почти изплаках аз. Отчаяно се препирахме, докато накрая, доведен до капитулация, изтърсих голата истина. Гавин, повярвай ми, яйцето е чудесно. Но не го искам. Аз нямам колекция, а ти имаш. Това, което наистина ме интересува, са жабите, поповите лъжички, водните кончета и тем подобните. Ако не вземеш яйцето, заклевам се, ще го хвърля. Тази страшна заплаха най-после го убеди. Той се обърна и ме погледна, сивите му очи светеха от задоволство. Гласът му трепереше. Тогава ще го взема, Роби. Но не така, за нищо. Няма да е справедливо. В замяна ще ти дам нещо. Нещо, което имам и знам, че на теб ти харесва. Той увиска поценното яйце в памук, сложи го в колекционерската си кутия и ми се усмихна под полуспуснатите си ресници с онази срамежлива и малко печална усмивка, която изпълни сърцето ми с радост. Същата вечер изнесох от стаята му единствения предмет, който желаях, откакто под указанията на Гавин се бях научил да работя с него. Това бе един стар сложен метален микроскоп. Някога той е принадлежал на сестра му Джулия, защото тя като момиче минала курса по естествени науки в Уинтънския колеж. По устройство прост, той имаше два окуляра, два обектива и лещите, макар закрепени неподвижно, бяха на фирмата Смит и Бек, дори и в малките неща кметът Блеър трябваше да има най-доброто. Към уреда имаше няколко елементарни диапозитива и една плесенясала книга с пожълтели страници. Първата глава се наричаше «Какво можете да видите в капка вода», втората – «Структурата на крилото на муха». Поставих прибора на масата в дядовата стая и докато той тайно ме наблюдаваше, аз започнах да изучавам диапозитивите един по един.
Откак се сприятелихме с Гавин, той малко охладня към мен. Никой не можеше така лесно да се надува като дядо. Мисля, че в сърцето си одобряваше скитанията ми из блатата, но тъй като не участваше в тях, даваше вид, че се отнася към тях с презрително неодобрение. Сега обаче любопитството му надделя. Що за ултрамодерна глупост имаш там, Робърт? Назова ме с пълното ми име, а това означаваше, че не е в най-добри отношения с мен. Обясних му с готовност и скоро той вече седеше до мен, притиснал око към тайнствената тръба, въртеше приспособленията за регулиране и се правеше, че има ненадминати познания за този апарат. Виждах, че той го очарова и когато след вечеря надникнах в стаята му, дядо с задълбочен израз на лицето още седеше прилепен към тръбата. Сили небесни! Извика той. Виждаш ли тези твари в сиренето? Така за дядо и мен започна една ера на удивителни приключения, когато размахвахме крила в неизвестното. Скоро изчерпахме всичко от избелелия учебник на мис Джулия Блеър. Тогава дядо, движейки се към библиотеката като някой ново появил се Хъксли звезда, донесе някои по-солидни книги. Елементарна биология на Брук, живи водни бурени на Стийт и най-внушителната от всички, животът в езерото с 30 цветни снимки на Грант. През деня, докато бях на училище, той се ровеше из околните застояли вирове и вечер, свършил с уроците си, аз сядах до него, за да сравняваме съществата, попаднали под нашите магически лещи с илюстрациите в книгите. Представете си как се вълнувахме, когато идентифицирахме някоя бавно подвижна амеба и се смайвахме от извиването на някоя ротатория. Запомнете, още нямах 9 години, още таблицата за умножение не знаех добре. Звезда Хъксли, последовател на Дарвин. Б. П. Р. Как съм опиянен от чудесата на новия живот. Гнездата са пълни с новооперени птичета, протягащи вратлета за храна, в полето, зад кестените стоят жребчета, в пазбищата на фермата с ноди до овцете блеят агънца. Има една дума в книгите ми, значението на която смътно долавям – възпроизводство. Някои от моите малки същества се размножават чрез просто деление, други – чрез един по-сложен процес на сливане. Объркан чувствувах, че съм на прага на велико откритие. Кой ще разкрие тази неизвестна тайна? Навярно от всички хора само Бърти Джамисън може. Гавин, спокойно освободен от училище от всемогъщия си баща, замина за една седмица в Лас, за да използва времето на движението на пролетната Сьомга Полох. Всяка вечер се връщам в къщи с Джамисън и тайфата му, но край тяхната къща, близо до Драмбък Роуд, те ме оставят с забележката, че съм много малък, за да отида с тях и изчезват в пералнята, заключват вратата и спускат капаците на прозореца. Стоя отвън печален и отвътре, а там трябва да е тъмно, чувам шум и кикотене. Когато се появяват, Бърти ми казва глуповато, че в знак на огромно благоразположение, следващата вечер мога да вляза с тях. Вън от себе си съм от радост. И когато сядаме с дядо пред диапозитивите, му споменавам за това. Какво? Скача той, обръща скъпоценния микроскоп и удря с ръка по масата. Няма да ходиш в тази пералня. Само през трупа ми. Никога, никога. Другата вечер аз излизам от училище, а той ме чака навън. Хваща ме за ръка и когато Джамисън изтичва покрай нас, нанася такъв удар на нещастното момче, че едва не го събаря на земята. Влачи ме сърдит, а аз не мога да не мисля колко странни и невероятни са проявленията на пролетта. Девета глава, а пролетта продължава. От Драмбък Роуд излизаше една сляпа уличка, къса, незабележима, с малки къщички и носеше разочароващото име Банкс Лейн звезда. Тя накърняваше малко скованата аристократичност на централния път, населен с видни личности и чиновници от градчето, като се започне от кмета, мине се през началник гарата, началника на пожарната команда и се стигне до самия здравен администратор Леки. На Банкс Лейн живееха няколко мъже, механици и техници, които хвърляха леко петно върху съседите си, защото вършеха мръсната работа в котелния завод. За щастие в 5 часа сутринта, когато заводската сирена ги вдигаше от леглата, никой не можеше да ги види, но по обяд и вечер подкованите им обувки неуместно отекваха по чистия паваш, мръсните им дочени дрехи, омазнените ръце и лица изглеждаха страшно не на място, например, до бялата униформена шапка и лъскавите метални копчета на мистер Леки. Звезда Банкс Лейн, Англ. Улица Банкова. Б. П. Р.
Бяха тихи хора, работата им бе тежка, но може би защото получаваха по-големи заплати, успяваха да се забавляват по свой безобиден начин. Всяка събота след обед човек можеше да види как ярките им карирани шапки се присъединяват към потока, стичащ се в ревностно очакване към парка Бокхед, базата на местния футболен отбор. Спретнати, в най-хубавите си дрехи, те често вземаха влака до Уинтън само за един чай, баница с месо и една вечер във вариетето. В хубавите неделни вечери те се разхождаха невъзмутимо на малки групички по селските пътища и някой от тях с голямо умение импровизираше нещо на акордеон или устна хармоника. В началото след идването ми в Ламандвил често, както си лежах потиснат от тъмнината и тежкото дишане на баба, една миризма на цигарен дим и весела шеговита мелодия, достигнала до мен, повдигаше духа ми, караше ме да се усмихна без никой да ме види и ми даваше увереност, че все още всичко в този свят е наред. Сред тези котлостроители един, на име Джеминик, започна да показва към мен признаци на внимание. Беше възнисък мъж, около 30 годишен, широкоплещест, с големи провиснали ръце и огромни меланхолични очи. С необичайна дълновидност предположих, че е тъжен заради краката си, изключително криви. Те образуваха идеален овал, през който се виждаше ясният ден, и въпреки че с походката си правеше всичко възможно да го скрива, недостатъкът беше достатъчно голям, за да смекчи и най-твърдото сърце. На обяд, когато тичах обратно за училище, този кривокрак котлостроител често ме спираше, поглеждаше ме с питащия поглед на спаньол и бавно триеше брада с мазолестата си длан, въпреки че се бръснеше всеки ден, брадата му така бързо растеше, че бузите и брадичката му бяха винаги в мрачна синя сянка. Как си? Добре съм. Благодаря, Джеми. Вкъщи всички добре ли са? Да, благодаря, Джеми. А мистър Леки и семейството му? И те, Джеми. Мърдок скоро ще се явява на изпит, нали? Точно така, Джеми. Баба ти още ли я няма? Да, Джеми. Видях прадядо ти на поляната миналата неделя. Така ли? Изглежда добре. Да, Джеми. Днес денят е хубав. Така е, Джеми. На това място разговорът прекъсваше. Пауза. После, като бръкваше в джоба си, Джеми изваждаше едно пени, без да се усмихва и го връчваше с една от най-старите и забавни ливънфордски шеги. Не ги харчи всичките наведнъж. Аз рипвах, пристъпвах и отминавах нататък подскачайки, здраво стиснал монетата, а той, изкривен и неподвижен, извикваше след мен. Поздрави всички вкъщи. С някакво неясно чувство приписвах великодушието на Джеми на факта, че както кмета, ми Джулия Блер и някои други в града, показали добрина към мен, той също е познавал майка ми. Наистина тази фраза познавах майка ти като рефрен в някое музикално произведение, малка, но необикновено сгряваща душата ми, често в моето детство се явяваше ненадейно и винаги носеше със себе си чувството за сигурност и доверие в присъщата на хората добрина в живота. Обикновено живо хуквах към магазина на Тиби Минс и зелените изтъклени буркани с бонбони в розова обвивка, вместо да разсъждавам върху причините за интереса на Джеми. Опитът ми с монетата от половин лира на Адам остави у мен някакво смътно недоверие. Ако не изхарча своето пени, някой непременно ще ми го вземе или то ще изпадне от панталоните ми. Когато се събличам вечерта, ще се изтъркули от нишата по лъскавия линолеум при татко, той ще се наведе и ще го вдигне с праведното намерение да го спести за мен. Освен това тялото ми, тяло на младо, лошо хранено животно, ревеше за захар. Зверовете в полето и гората биха умрели макар и сред явно изобилие, само ако са лишени от някои прости и незначителни на пръв поглед вещества. Когато си спомня как в детството ми ме измъчваше глад, как неспокойно ставах от масата след като сме се наобядвали, чувствувам, че аз съм можел да умра, ако не бяха бонбоните на мис Минс. В последната събота на май срещнах Джеми, при това не случайно. Всъщност той ме чакаше на ъгъла на Банкс Лейн облечен и той с костюм в морско синьо, с светло кафяви обувки и кепе на червени и черни карета. Искаш ли да дойдеш на матч? Сърцето ми се преобърна пред тази радост, внезапно нахлула един следобед, който поради продължителното отсъствие на Гавин, а той още беше с баща си в Лас, ми изглеждаше пуст и безразличен. Футболен матч. Голямата игра на възрастните, никога не бях я виждал и никога не бях се надявал да я видя. Хайде тогава, каза Джеми Ник и тръгна, като загребваше в кръг с кафявите си обувки.
притиснал корем на въжето, заграждащо игрището Бокхед. Аз седях до Джеми и неговата тайфа приятели, виках до прегръкване, а разноцветните фланелки бягаха и се размесваха по зелената трева. Ливънфорд играеше с най-омразния си противник, клубът от съседния Артфилън. Имаше ли някъде такива хитреци, грубияни и убийци като тези артфиланци с подигравателното прозвище плюскачи на железа ради долния им навик да пускат малките момчета в игрището по време на матч не срещу пари, а за празни буркани сладко, които после клубът продаваше в местния пункт за вторични суровини? Слава богу, че справедливостта възтържествува. Ливънфорд победи. След матча тръгнахме с Джеми към къщи като много добри приятели. После, още силно разгорещени, наближихме мястото, където пътищата ни се разделяха, и Джеми измъкна един пакет, той цял следобед му пречеше. Лицето му съвсем почервеня, гласът му изведнъж стана дрезгав. «Дай го на вашата Кейт», каза той. «От мен». Погледнах го съвсем объркан. «Кейт? Нашата Кейт. Какво общо има тя с нас и нашето красиво ново приятелство?» Точно така, пламна той повече от всякога. Просто го отнеси в стаята й. Джеми се обърна и ме остави с пакета в ръце. Кейт не се виждаше в Луамандвю. Само Мърдок седеше, мърмореше и пъшкаше над книгите си в кухнята. Тогава, подчинявайки се на инструкциите на Джеми, аз занесох в стаята й големия продълговат пакет и го сложих на шкафа. Никога не съм бил в стаята на Кейт, освен при специална покана и сега с любопитство и с чувство на привилегирован поради специалната си мисия, аз се забавих, разглеждайки няколкото шишенца туалетна вода и кутийката крем за лице до огледалото. Имаше и няколко подвързани книжки. Вдигнах ги. Красотата на лицето без увреждащи операции, методът на мадам Болсавър или как да развием бюста си след 12 урока. И още една с тайнственото, но заинтригуващо заглавие – «Момичета без кавалери». Готвех се да ги разгледам по-задълбочено, когато вратата се отвори и влезе Кейт. Грубата кожа на лицето и почервеня от гняв. Подутините на челото и моментално се оголемиха. Спаси ме само бързото ми и умело обяснение. «О, Кейт, имам нещо за теб, истинска изненада». Тя се спря, ушите й горяха, очите още гледаха сърдито. «Каква изненада?» Запита тя подозрително. «Подарък, Кейт», и аз посочих пакета върху шкафа. Тя погледна недоверчиво. После, спирайки се само за да ме смъмри нерешително с думите, «Запомни, Робърт, никога, никога не трябва да влизаш в спалнята на жена без да са те повикали», тя се приближи до пакета, вдигна го и седна с него на леглото. Наблюдавах я как го развива. Показа се красива, завързана с панделка кутия, а в нея 3 фунтови скъпи шоколадови бонбони. Убеден бях, че никога в живота си Кейт не е имала такъв красив подарък. Поздравих я, наведох се над кутията с вид на съучастник. «Нали са красиви, Кейт?» «От Джеми са. Този следобед той ме заведе на матч. Нали познаваш Джеми Ник?» Изразът на лицето й беше любопитен, странна смесица от удоволствие, изумление и разочарование. Тя каза доста високомерно. «Значи така. Ще трябва да му ги върнеш?» «Не, Кейт, не. Това ще го нарани. Поки». И аз преглътнах слюнката си. Кейт неволно се усмихна, а когато се усмихваше дори с тази кратка суха усмивка, тя ставаше неочаквано приятна. «Добре тогава. Вземи си един. Но аз не мога да ги докосна». Не се забавих, възползвах се от разрешението и моментално захапах сочния оранжев крем, а устата ми веднага се изпълни с приятния му вкус. «Хубави ли са?» Попита Кейт и на свой ред странно преглътна. Издадох някакви несвързани звуци. Само ако ги беше изпратил някой друг, а не Джеми Ник. Обясни, Кейт. Защо? Спорех аз като верен приятел. Джеми е най-хубавото момче, което можеш да срещнеш. Трябваше да го видиш с всичките му приятели на мача. А и познава централния нападател на Ливънфордския отбор. Но той стои много ниско, само някакъв си котлостроител. Върши мръсната работа. И освен това казват, че по-малко си посръбва. Разбрал, че този израз означава, че пие по-малко, аз непоколебимо цитирах дядо по въпроса. Това не е чак толкова лошо, Кейт. Добре, но... Кейт отново пламна объркана. Краката му. Краката му нямат никакво значение. Настоявах аз сериозно. Краката са нещо много важно, как да нямат значение, особено когато се разхождаш. Млъкнах смутен. Друг ли ти харесва, Кейт? Е, добре.
Да. Погледът на Кейт се плъзна замечтано в пространството над памфлета «Защо сте без кавалер» и аз се възползвах от разсеяността и да си взема още един бонбон. Разбира се, имала съм много предложения, във всеки случай поне няколко, 2-3 да кажем, без да се хваля. Но сега аз говоря малко или много за моя идеал, зрял мъж, тъмен, възпитан, разговорлив. Като преподобния мистер Спраул, например. Загледах Кейт изумен. Пасторът беше мъж на средна възраст, с шкембе, поетичен поглед, гръмък глас и 4 деца. Но, Кейт, аз бих предпочел Джеми все пак. Спрях да говоря, пламнах, осъзнал, че от всички най-малко аз имам право да критикувам нейния пастор. Нищо, нищо, каза Кейт с царствено разбиране. Вземи си още един бонбон. Яш, яш, не ми обръщай внимание. Аз няма да допра устните си до тях. Всъщност, любовта ме отвръщава. Да, отвръщава ме. Жената винаги плаща. Този бонбон с твърд пълнеш ли е, или смек? С твърд, Кейт, отговорих сериозно. Някаква чудесна нуга, такава в живота си не си вкусвала. Виж, още един, съвсем същия. Да ти го дам, моля те, много те моля. Не, не, не бих и помислила, и докато протестираше, тя съвсем разсеяно и някак си оставила мислите за после, прие бонбона, който упорито и давах, и го пъхна в устата си. Нали са много вкусни, Кейт? Попитах нетърпелив. Никакъв мъж не може да ме купи, Робърт. Но трябва да ти кажа, че са страшно хубави. Вземи си още, Кейт. Добре, но знам, че после ще ми е тежко на стомаха. Е, щом настояваш? Намери ми от онези, от които яде най-напред, с оранжевия пълнеж. Седнали на леглото с кутията помежду ни, ние за половин час изядохме целия горе наред. И какво да кажа на Джеми? Попитах накрая с въздишка. Кейт сръчно завърза кутията с розовата панделка и изведнъж се разсмя. Най-необикновеното нещо в света е да чуеш това странно, мрачно, раздразнително момиче да се поддаде на най-естествен смях. Какви лицемери сме и двамата, Робърт. Или най-малкото аз. Да изядем бонбоните на бедното момче, а те сигурно са му стрували цяло състояние, да седим тук и да го съдим. Просто му кажи истината. Кажи му, че бонбоните много са ни харесали. Благодари му любезно. И сложи край на тая работа. Слизах надолу, като вземах по 300 пала наведнъж, твърдо решен Джеми да получи поне първата част от думите на Кейт.